Мия Шеридан, оцеляване. На онези, които са били спасени от книгите. И на моя съпруг. Този прекрасен живот, за който съм толкова благодарна, е... Защото ти нашепваше на мен. А аз на теб. Пролог. Днес ли ще умреш? Или може би утре? Въпросът изплува в съзнанието на Джак бавно и отдалече, сякаш го чуваше някъде дълбоко под водата. Днес ли ще умреш? Тръпки на страх, пропълзяха по гръбнака му като ехо от думите, които мъжът бе изкрещял преди секунди. Но всичко изглеждаше, като на сън не беше реално. Той не можеше да вижда. Едва чуваше. Усещаше главата си замаяна и някак си странна. Сънувам ли? Дали всичко не беше само един кошмар? Дали бака няма всеки миг да го събуди и да го сгълчи да крутува с резкия си глас и благ поглед? последното, което си спомняше, беше как заспива в леглото си, а после това обгърна се с ръце, а зъбите му затракаха. Не, не е сън. В сънищата никога не е толкова студено. Внезапно нещо бе дръпнато от лицето му и той нададе кратък вик, когато осъзна, че нещо е покривало главата му. Примигна в мрака, звезди привлякоха погледа му, малки блещукащи точици в тъмно синьото небе. Луната бе обгърната от жълто сияние, голяма, кръгла и ярка. Завъртя глава, дъхът му излезе от устата на бели облачета. Сняг. Всичко бе покрито със сняг. Дърветата. И... Той изкрещя, препъвайки се бързо назад от ръба на това, което сега видя, че беше стръмна скала. Падна в снега, голите му ръце потънаха до лакти в ледено студения прах. Сърцето му бясно топтеше, мъглата в главата му се разсея, докато страхът препускаше във вените му. Стани, Джак извърна глава и се втренчи в високия мъж зад него, с лице скрито от качулката на пълтото. Стани, повтори той, този път с ниско ръмжене. Джак се изправи на крака колкото можа по-бързо и долови някакво движение отляво. Очите му вече бяха привикнали с тъмнината и той различи другите три момчета, застанали на ръба на скалата, само на няколко крачки едно от друго. Две тъмнокоси момчета, едното дребно, с очи прекалено големи за лицето му, пълни с объркване и страх, а другото високо и мършаво. Третото беше русо и трепереше по-силно от Джак. Защо? Кой? Какво е това? Къде е бака? Днес ли ще умреш? Повтори мъжът зад гърба му. Или може би и утре. Следващата седмица, може би след много години, като прославен воин, почитан и възхваляван. Джак не знаеше всички тези думи, не разбираше за какво говори непознатият, но когато се опита да извърти глава, той го възпря с злобното. Лицето напред. Джак се разтрепери още по-силно, беше толкова изплашен, че едва се държеше на крака. Мислите му се прескачаха една друга, но бавно, прекалено бавно. Всъщност не можеше да мисли. Защо главата ми е толкова замаяна? Ти ще умреш или ще оцелееш зависи от теб. Зависи от волята ти за живот. Мъжът внезапно обгърна с ръцете си облечени в ръкавици, главата на русокосото момче и се приведе по-близо, по-тъмен от Имаш ли воля да оцелееш, да се бориш за живота си? С зъби и ногти? С цялото си сърце и душа? Русокосото момче трескаво кимна. Да, да, избъбри то, ала сълзи се стекоха по бузите му и от устните му се отрони с подавен хлип. Джак стисна ръце в юмруци. Беше изплашен, толкова изплашен, но искаше да направи нещо. Да накара това да спре, погледна към момчето с големите очи до него, което се взираше в стиснатите му юмруци. Сетне то вдигна глава и погледите им се кръстосаха за миг, преди да извърне глава. Лошият мъж пусна облятото в сълзи лице на русокосото момче. Добре, Джак чу скърцането на снега под краката му, когато мъжът отстъпи по-далече зад тях. Сега, след миг, ще ви кажа какво се случва. След това единственото правило е да оцелеете. Той замълча. Да оцелеете или да умрете. Какво означаваше това? Какво щеше да се случи? Пред лицето на Джак се надигна бял облак, когато изпусна затаяния си от страх дъх. Русокосото момче отново изхлипа, а тъмнокосото с големите очи се наклони и ръката му се плъзна в джоба на пълтото. Джак бързо отвърна поглед, за да не привлече вниманието на мъжа към това, което съседът му отляво търсеше в джоба си. Почувства потупване по ръката си и момчето плъзна в бланта му нещо твърдо и студено. Джак го взе и припряно го скри в своя джоб. Сърцето му биеше толкова силно. Струваше му се, че ще изхвъркне от гърдите му, но чувството, че се намира под вода, не изчезна. Умът му се опитваше да се залови за нещо здраво, да задържи мислите. Не мога да мисля. Не мога да мисля защо не мога да мисля? Неговата бака му казваше с намръщено лице, че умна маймунка, прекалено голяма за малките си панталони, но по такъв начин, че той вярваше, че тя въпреки всичко го харесва и обича. Но в момента Джак не се чувстваше никак умен. Чувстваше се, изплашен до смърт. Стрел на поглед към скалата и видя, че макар да не беше съвсем отвесна, пропастта под нея беше много дълбока. Наистина много дълбока. Не знаеше как да я опише с числа, но беше достатъчно умен, за да разбере, че ако скочи долу, ще умре. Единственото правило е да оцелеете или да умрете. Защо? Защо, защо, защо? Това не може да е истина. Това не може да е истина. Нещо изтрещя и сякаш избухна около тях, и Джаки извика от шок и ужас. Ала преди да се запита откъде идва звукът, усети повече на студен въздух и сетне земята започна да се движи, да се плъзга. Снегът изчезна под краката му и той се наклони напред, отчаяно опитвайки да се залови за нещо във въздуха. Но нямаше нищо. Чу как мъжът изкрещя нещо, а в следващия миг Джак също изкрещя ведно с писъците на останалите момчета, когато се плъзнаха от ръба сред взрив от бял прах. Мислите му продължаваха бавно да се точат. Всичко беше забавено. Но после той внезапно беше съвсем буден. Усещаше всеки бесен удар на сърцето си. Усещаше щипането на вятъра, когато блъсна лицето му, подуши нещо зелено, което не можеше да назове с по-подходящо име. Някой сграбчи ръката му, малкото момче е до него. Очите им се срещнаха за секунда, погледът на тъмнокосото момче бе пълен със същия страх, който изпълваше и неговия. С последни сили Джак изви тялото си, докато светът изчезваше под тях и здраво сключи ръка около китката на другаря си, така че да падат заедно. Те се завъртяха, пропаднаха надолу и се удариха в нещо твърдо – частица земя, с шумно изпрахтяване и кратък вик. Болка избухна в тялото на Джак. Усети как хватката на другото момче отслабва, затова затегна своята и двамата продължиха да летят надолу, все още вкопчени един в друг. Пропадане, летене, падане удар, болка. Толкова бързо. Летяха прекалено бързо. Той не можеше да се залови за нищо. Свободната му ръка се протягаше, сграбчваше само пустотата и сплъзваше се. Удар. Двамата изкрещяха, когато се стовариха върху малък корниз, тутък си се изтърколиха, пуснатите им ръце се изстреляха и се заловиха за ръба. Имаш ли воля да оцелееш? Да, можем да успеем. Можем да го направим. Взираха се в мрака, сълзите се стичаха по лицето на по-малкото момче, дъхът им излизаше на накъсани хрипове. Другите две момчета прелетяха покрай тях, виковете им отекнаха в мрачната бездна отдолу. Дробовете на Джак изгаряха при всяко вдишване, тялото му плъмтеше от болка. Обзе го ужас. Всичките му сетива внезапно оживяха. Той се чувстваше жив, вече не беше под водата, нито полузаспал, а зловещо буден все още стиснал ръката на другото момче, Джак повдигна и двамата, вкопчвайки се в ръба на корниза, за да се хванат с две ръце за него. С един бърз поглед разбра, че корнизът беше прекалено тесен, за да побере и двамата, но до него стърчаха гънки корени на дървета, които навярно водеха към по-стабилна и здрава площадка. Шанс, малък, малък шанс. На бледата лунна светлина, Джак забеляза, че големите очи на момчето започват да се притварят, от носа му шортеше кръв, лицето му бе изподрано и окървавено, главата се люшкаше на раменете му, все едно, че се унасяше в сън. Ръцете му трепереха, ноктите му посиняха от стискане. О, Господи! Не споменавай на празно името Господне! Къде бе чувал тези думи? От онзи тлъст, вонящ пощаджия, гласът на бака отекна в главата му, вдъхвайки му малко сили – и той се улови по-здраво. Знаеше, че може да се изкатери нагоре, ако се опита. Ала на корниза имаше място само за един. Полузатворените очи на другото момче се втренчиха в него, устата му леко се отвори, докато кръвта продължаваше да се стича по страните му. След малко щеше да се пусне. Ако Джаки искаше да се изкатери върху корниза и да пропълзи по корена като змия, така както правеше от дома, когато беше кралят на гората, мястото с дървета зад дома му, където той си играеше почти по цял ден, защото неговата бака вярваше, че децата не биваше да бъдат досадни, винаги досадни, трябваше да го направи сега. Или можеше да спаси другото момче и да се осланя на късмета си при падането. Тези мисли се стрелнаха светкавично в ума му и изведнъж тялото му получи послание, без да знае от кого. Ръцете му сграбчиха другото момче за кръста в мига, в който неговите започнаха да се изплъзват и той извика. Изкачи се върху мен, изръмжа Джак, докато с последни сили се опитваше да попречи на двамата да полетят надолу. Веднага, заповяда той, със силен крясък момчето, много по-леко от Джак, отново се вкопчи в ръба, сложи крак върху рамото на Джак, който премести едната си ръка, за да го избута върху онова малко късче надежна земя. Другата ръка на Джак се изплъзна. Живей, Изкрещя Джак със сетния дъх в дробовете си, преди да полети надолу към неизвестното. Глава едно. В наши дни. Помощник шериф Пол Брайтън стисна волана на патрулната. Господи, ръцете му още трепереха. Пусна чистачките, докато снегът засипваше предното стъкло, образувайки бяла вихрушка. При сви очи, едва различавайки шосето пред колата. Само това ми липсваше. Промърмори той, опитвайки се да окрути бесните удари на сърцето си. Никога до сега не бе виждал такава сцена на местопрестъпление, макар че в града имаше подобна само преди седмица. Що за психопат вилнееше наоколо, сейки смърт, слъг и стрели? Беше чул за първото убийство, всъщност с всички отвратителни подробности. Но шерифът бе приел онова обаждане и сега помощник шериф Брайтън вече знаеше със сигурност, че да чуеш за нещо и да го видиш с очите си са две съвсем различни неща. В съзнанието му изникна картината на жертвата от сцената, която току-що бе напуснал, и той се намръщи. За Бога жертвата беше мамка му, прикована към стената със стрела, а кръвта се бе разляла върху пода като помощник шериф Брайтън удари спирачки и рязко изви колата, когато един огромен мъж изкочи от нищото и надвисна над предното стъкло гумите се плъзнаха върху заледената земя и за миг той се изплаши, че губи контрол върху колата. Но успя да я овладее, отклони се от пътя и суват с подскачане спря от страни на шосето. Помощник шериф Брайтън рязко си поедъх. Кой по дяволите беше този тип? Мамка му приличаше на пещерен човек. Тръсна глава, за да проясни мислите си. Бързо отвори вратата, звукът отекна в притихналия снежен пейзаж – сливайки се с ниското ръмжене на двигателя. Помощник шериф Брайтън заобиколи колата и за пръв път в кариерата си измъкна пистолета си от кобура. Горе ръцете, изкрещя той в яростна атака, засенчвайки очи с ръка, докато се взираше през снежната пелена над капака на сува. Първо забеляза фигурата на мъжа, едра и мускулеста. Горе ръцете, повтори той и гласът му потрепери. Мъжът пристъпи напред с вдигнати ръце, и помощник, шерифът успя да го разгледа по-подробно. Краката му бяха обути в дънки, но останалата част от тялото му беше изцяло покрита с животинска кожа. От бутушите, кожуха до шапката на главата му, нахлупена толкова ниско, че очите му едва се виждаха. Кой по дяволите е този, какво по дяволите е той, на колене, извика Брайтън. Мъжът се спря за миг, сякаш размисляше, но след това се подчини и падна на колене с вдигнати ръце. Брайтън видя, че очите му бяха присвити. Снегът беше полепнал по тъмната брадясала челюст и гъстата разрошена коса, достигаща до брадичката. Непознатият го наблюдаваше, чакаше, докато погледът му се местеше между оръжието и лицето на Брайтън. Той е дивак. Мисълта мълниеносно прониза ума на помощник шерифа и пистолетът потрепна в ръката му, когато пристъпи извън прикритието на колата. Когато приближи, Забеляза последната подробност в непознатия. През рамото му бяха преметнати лък и колчан са стрели. Глава 2. Харпер. Ето те и теб. Кери Симпкинс, плъзна молива за тухото си, стана иззад бюрото и бързо се приближи към Харпер, която окачваше ано ръка си на куката до вратата. Чули новините? Новини? Харпер по три ръце, опитвайки се да ги стопли а Кери стрел на поглед зад нея към дъното на малкия провинциален арест. Кери поклати глава. Ах, онова убийство, за което целият град шушука. Станало е още едно. И, тя снижи глас, имат за подозрян. Сърцето на Харпър се сви. Още едно убийство. Намръщи се и кожата й настръхна при изненадващата новина. Тук, в Хелена Спрингс, има заподозрян. Ах, а сега най-странното за подозреният е някакъв дивак. Дивак? Какво искаш да кажеш с това дивак? И защо, за Бога, я бяха повикали в участъка? Кери отново погледна нервно към дъното и заговори при Сякаш мъжът никога до сега не е живял сред цивилизацията. Все едно е пещерен човек. Почакай само да го видиш. Потокът от думи на Кери рязко секна, когато се чуха стъпки и секунда по-късно Дуейн Олбек – шерифът на Хелена Спрингс се появи за и кимна, когато видя Харпър. Здравей, Харпър. Благодаря, че дойде. За нищо, Дуейн. Харпър се извърна към Кери, но тя вече се бе запътила към бюрото си. Дивак, Харпър насочи вниманието си към Дуейн. Какво става? Дуейн погледна към Кери, която вече се бе настанила зад бюрото, наклонила леко глава, безспорен знак, че слуша всяка дума въпреки смущението, което е бе обзело, и зловещите тръпки, плъзнали по гръбнака й, предчувствайки, че нещо ужасно се е случило в нейния малък град. Върху устните на младата жена пробяга усмивка. Кери беше много сладка, но страшно любопитна и всички в радиус от 30 км знаеха къде точно да отидат, ако искаха да узнаят последната клюка. Истинско чудо беше защо Дуейн я държи в приемната на участъка. Макар че обикновено голямата и уста не беше проблем, най-голямата новина, заслужаваща внимание, беше арестът на някой пияница и побойник, смутител на реда. Кери, не ме свързвай с никого, става ли? Подхвърли шерифът през рамо. Разбира се, Дуейн, изчоролика рецепционистката. Дуейн сложи ръка върху рамото на Харпър, и я поведе към дъното на участъка, където се намираше кабинетът му, заедно с двете килии и малката стая за разпити, която служеше най-вече като стая за почивка на Дуейн, Кери и двамата помощник шерифи Пол Брайтън и Роджер Грин. Дуейн, какво за Бога става? Попита Харпър, когато влязоха в стаичката и той затвори вратата. Дуейн взе дистанционното и го насочи към монитора, който висеше на стената вляво от Харпър. Тя се извърна към екрана. Той показваше едната от двете килии, в която се виждаше мъж, седнал на пейката, прикрепена към стената, втренчил поглед право пред себе си. Харпър наклони глава и пристъпи по-близо, погледът и обходи мъжа. Беше облечен в обикновени сини дънки, опънати върху мускулестите му бедра, но кожухът му беше всичко друго, но не е обикновен. Беше направен от животински кожи, отделни парчета, съшити заедно сякаш на ръка. Не можеше ясно да различи дрехата върху екрана, затова не беше сигурна, че това е точното определение. Във всеки случай бутушите му, като навуща, бяха изработени от същите съединени парчета животински кожи и достигаха до средата на пръстите. Мъжът внезапно вдигна глава и очите му се насочиха директно към екрана. Сякаш знаеше, че тя е там. Или поне знаеше, че камерата го наблюдава. Харпер инстинктивно отстъпи назад, като че ли той наистина можеше да я види, и тя би трябвало да се засрами, задето го зяпа така. Познаваш ли го? Младата жена поклати глава, изучавайки лицето, извърнато право към нея. Обрамчваше го права кестенява коса, подстригана по начин, който я караше да мисли, че го е направил с някакъв тъп инструмент. Челюстта му бе обрасла с къса брада. Но въпреки цялостния му необичаен външен вид – тя беше убедена, че той е красив, макар и да се чудеше дали изобщо се къпе. А ако го прави, къде? В ледения поток. Картината, изникнала в съзнанието й, не беше неприятна. Ала тя се засрами от себе си и побърза да изтика образа. Сигурна ли си, че не си се натъквала на него, докато си водела туристи или просто си бродела наоколо? Не. Щях да го запомня. Харпер отново поклати глава може да е бил облечен в нещо по-малко подозрително. Особено през лятото. Като, например, преписка около бедрата, някак си не и се струваше, че би било по-малко подозрително. Сигурна съм. Кой е той, Дуейн? Дуейн издиша и изключи монитора. Харпър бе пронизана от мимолетно чувство на загуба, което беше изключително странно. Но истината беше, че и се искаше да го изучи по-подробно. Изпита желание да бъде оставена сама в тази стая, и да го наблюдава известно време, просто за да види какво ще направи. Сякаш беше някаква форма на извънземен живот, а не човешко същество. Какво ти става, Харпър? Казва, че името му е Лукас. Това е. Без фамилия. Просто Лукас. Харпър смръщи вежди. Не разбирам. Дуейн разтри очите си и Харпър внезапно осъзна колко уморен изглежда. Аз също. Той се подпря на ръба на масата. Предполагам, че Кери е споменала, че е имало и друго убийство. Харпър кимна. Аха, можеш ли да ми кажеш кой е убитият? Стомахът ти се присви. Беше се опитала да не си задава този въпрос, защото знаеше, че който и да беше, тя навярно или просто го познаваше, или го познаваше много добре. С население от 2000 души, Хелена Спрингс беше прекалено малко градче, за да е някой непознат. Дуейн кимна. Мъж на име Айзак Дрискол живеел в горска хижа на около 30 км на юг от града. На юг, младата жена изненадано примигна. Там нямаше нищо, освен равнини, планини, реки и долини, безброй километри безмилостна дива пустош. А в момента безмилостната дива пустош бе покрита със сняг и лед. Необятна и необитаема земя. Или поне тя така си мислеше. Жертвата е успяла да се обади по мобилния си телефон на 911, продължи Дуейн. Не е казал нищо, но местонахождението му е било установено с помощта на мобилната клетка. Починал е преди пол да успее да пристигне. Старата клетъчна телефон на предавателна кула позволяваше да се открие местонахождение в радиус от 300 метра, но с новата система стигаме до 50 км. Страхотен образец на новите технологии, както и да е. Пол помислил, че е нещо обичайно изгубен турист или нещо подобно. Бръчиците около очите му се задълбочиха. Той изглеждаше загрижен, че думите му ще я засегнат лично и беше прав. Ала тя побърза да се отърси от чувството и да се съсредоточи върху настоящата ситуация. Турист, всеки, който е тръгнал да броди в тази посока в това време на годината, трябва да е доста луд. Или. да се е изгубил. Споменът отново се надигна. И този път, с по-голямо усилие на волята, тя го пропъди, докато Дуейн продължаваше да говори. Когато Пол се добрал до отдалечения район, откъдето идвал сигналът, зърнал хижа в далечината. Харпър кимна, изненадана, че пътищата стигат толкова далече или че има равна земя, по която да се пътува. Дуейн въздъхна. За късмет, времето малко се бе поуспокоило и Пол е могъл да се добере до там, защото завалял силен сняг още преди да успее да си тръгне от место престъплението. Дуейн прелисти папката върху бюрото си и извади нещо, което приличаше на снимка, отпечатана от интернет. Подаде я на Харпър. Това е жертвата. Виждала ли си го някога по време на обиколките си? Харпър се вгледа внимателно в мъжа. Имаше безлично лице, вероятно на около 60 години, с уредяваща коса и очила. Малка брада. Дебелият му врат я караше да предположи, че навярно е бил набит върна снимката на шерифа. Не си го спомням. Дуейн пъхна снимката в папката и Харпър погледна към тъмния екран. Какво общо има той с всичко това? Дуейн отново въздъхна. Предполагам, че си чула за оръжието, с което е била убита жената, отседнала в Ларкспър. Не беше въпрос, но Харпър кимна. Да, не беше нужно да пояснява, нито да споменава, че Кери и бе доверила, както и на половината град, че жената била простреляна с лък, и стрела в единствената къща за гости в Хелена Спрингс. Харпър потръпна при картината, която все още изплуваше в съзнанието й, когато помислеше за непознатата жена, за която бе чула преди седмица. Стрелата била изстреляна с такава сила, че излязла от другата страна на тялото й, приковавайки я към дървената стена. Оръжието, използвано при онова престъпление, е от същия тип, както при убийството на Изак Дрискол. О, изненадано издиша тя. Да, в най-добрия случай доста необичайно. Обикновено малцина го използват и със сигурност не и да извършат убийство, а още по-малко две. Дуейн погледна към тъмния екран, също като Харпър преди малко. Пол тъкмо бил напуснал местопрестъплението, когато едва не прегазил онзи тип там. Мъжът се държал така, сякаш никога преди това не бил виждал пикап, което предстои да се установи, може би е вярно както и да е Пол вече и без това бил разтърсен от ужасното убийство, и ето, че на пътя му изкача този мъж, преметнал през рамо лък и колчан със стрели. Харпър око кори очи, преметнал. Ти мислиш, че той е убиецът. Той казва, че не е и няма доказателство, което да сочи обратното, с изключение на лъка и стрелите. Макар, че неговите са различни от онези, които са били използвани при двете убийства а и в колчана на мъжа са били подредени в отделни прегради и нито една не е липсвала. Взехме под внимание този факт. Но имайки предвид това, че той знае как да си служи с тях, както и че живее в района на хижата на Айзак Дриско, определено представлява интерес за нас. Харпър смайно се втренчи в шерифа. И двамата са живели там? Така изглежда. Мъжът твърди, че живее на 10 573 стъпки от мястото на Дрискол, в посока към трите планински върха. А, разбирам те. Така описа разстоянието между двете жилища. Странно. Меко казано. Тя невярващо поклати глава. Харпер водеше туристически походи в околните диви местности, любители на природата, пингуващи ловци. Но не можеше да си представи някой да живее там за постоянно. През всички сезони на годината. Би било. На практика невъзможно да се оцелее, поне без сериозно оборудване и подходяща екипировка. Двамата познават ли се? Лукас каза, че разменял разни неща с Дриско, който слизал до града. Риба, която Лукас ловял, срещу дрехи и подобни неща. Каза, че с изключение на това, двамата не са общували много и не смятал убития за свой приятел. Просто човек, с когото разменял. Размяна. Риба, която ловял, значи, този мъж никога не е бил в града, така твърди той. В такъв случай не би могло да е убил жената в къщата за гости. Дуейн свира мене. В момента разчитаме на неговата дума, защото не разполагаме с нищо друго. Още не сме получили криминалната експертиза от огледа на местопрестъплението, но за сега нищо не доказва присъствието му там. Наистина няма причина да го задържим. Харпър стисна устни, докато обмисляше казаното от шерифа. Никога не е бил в града, Никога не е напускал онази дива пустош. Как е възможно? Въпросите бяха безкрайни. Но Дуейн не я бе повикал тук заради това. Той искаше да получи информация от нея, а не тя от него. Обикновено не правя преходи на юг, а и местата на изток от реката са по-подходящи за лов. Но при всички случаи не си спомням някога да съм срещала когото и да било от двамата. И никога не съм се натъквала на някакви обитаеми жилища. Изненадана съм не по-малко от теб след 30 на километра местността ставаше дяволски различна, ала разстоянието не беше чак толкова голямо, че човек да не може да живее много по-удобно в града и в същото време да се наслаждава на уединението на природата. Тя просто не го разбираше. Дуейн стана от масата и посочи малък хладилник близо до вратата, където тя предположи, че има напитки. Харпър поклати глава, а той извади бутилка минерална вода, отвори я и отпи голяма глътка, преди да се върне на мястото си. Обадихме се в лабораторията в Мисула, за да обработят сцената на местопрестъплението, но за разследването се наложи да се обърнем към Департамента по правосъдието в Монтана. Просто не разполагаме с нужното оборудване, за да се справим с подобни престъпления. Агентът, когато са изпратили, се намира на първата сцена на местопрестъплението в Ларкспър, но скоро ще се върне тук, за да зададе още въпроси на Лукас и той замълча и смръщи вежди, сякаш се притесняваше каква ще бъде реакцията и на следващите му думи. Надявам се, че ти няма да имаш нищо против, че аз предложих услугите ти. Ще се нуждаем от помощта ти. Глава 3. Агент Марк Галахър стоеше неподвижен, обхождаше с поглед стаята и запомняше обстановката, изчаквайки нещо необичайно да привлече вниманието му. Нищо не го стори, с изключение на голямото тъмно петно върху килима. Ала той го очакваше. Жената, която бе умряла тук, не е била застигната от спокойна смърт. Не, тук е имало страх и страдание, и накрая смърт, макар и безмълвна, тъй като стрелата бе пронизала гърлото, лишавайки жертвата от въздух и, несъмнено, секвайки надигналия се писък. Той бе видял снимки от местопрестъплението. Жената беше облечена само с тениска и бяло памучно бельо, вероятно това, което е обличала за сън. И очите й бяха широко отворени от ужас. Съдейки по отметнатите завивки, се е намирала по средата между леглото и прозореца. Явно в опит да избяга, ала не бе стигнала много далече. Разбира се, не е имала голям шанс. Убийството с лък и стрела не изисква близко разстояние. В това беше смисълът на това оръжие, нали? не е било нужно убиецът да се придвижва повече от прага, след като веднъж е влязъл в стаята, справяйки се с лекота с ненадежната ключалка, докато жената е спяла. Марк отвори чекмеджето на скрина. Нищо. Жертвата е имала сак, съдържащ малко дрехи, върху мивката се виждаше паста за зъби, но изглежда не е била подготвена за продължително пътуване или просто не е притежавала много вещи. Върху нощното шкафче имаше купчи на книги и Марк взе най-горната. Пазителят от Лоу и Слаури. Остави я на страни и прегледа следващите две. Невъзможно бягство от серията Лабиринтът и похитителят на мълнии. Марк сбърчи вежди. Не знаеше нищо за жертвата, но заглавията изглеждаха странен избор за зряла жена. Според съдебния патолог, е била в средата или в края на 30-те си години, а книгите бяха подходящи за юноши. Марк зърна нещо върху гръбчето на пазителят и след по-внимателен оглед установи, че на мястото е бил залепен жълт стикер, наскоро махнат. Все още имаше остатъци от лепилото, етикет с цената, макар че книгите не изглеждаха нови. Може би са били купени от антикварна книжарница. Прегледа другите книги и отново откри видими следи от лепило както и малки парченца от жълт стикер върху гръбчетата им. Хеме, вероятно бяха купени от едно и също място. Някъде в града, където може би си спомняха тази жена. Той отгърна книгите една по една и установи, че на всяка една първата страница беше откъсната. Странно. Би могло да са книги, които жената е притежавала от години, стари любими романи, които е взела със себе си, за да препрочете. При все това, изглеждаха не на място, и това го глождеше. Направи няколко бързи снимки на купчината книги върху нощното шкафче. Сър, агент Галахър, жената, която стоеше на прага и нервно усукваше в ръце кърпа за чини, беше дребна и слаба, в края на 60-те, предположи Марк, с подстригана на черта руса коса, която стигаше до брадичката. Беше препасала престилка, а върху полата й се мъдреше ярко-червено петно. Насред кървава сцена на местопрестъпление, Гледката определено беше доста смущаваща. Госпожа Уилкукс. Усмихна се той. Жената, за която знаеше, че е собственица на единствената къща за гости в Ларкспър, която предлагаше стаи за нощувка с закуска и имаше ресторант, кимна, озърна се неспокойно, сетне отстъпи назад. Той я е последва в коридора и затвори вратата зад себе си. Случилото се тук е ужасно. Тя енергично кимна и преглътна докато ръцете й продължаваха да усукват кърпата. О! Почти не мога да мигна от мисли за това, точно под моя покрив. Намръщи се. Разбрали се нещо за горката жена? Все още не, госпожо. Чудех се дали вие можете да ми кажете нещо, което ви е направило впечатление. Събеседничката му извърна поглед и избърчи замислено вежди. Най-вече фактът, че изобщо е отседнала тук. През зимата нямаме много гости. Разполагаме само с три стаи. Ресторантът е основният ни бизнес през всички сезони, но най-вече през студените. Понякога тук отсяда някой, който е минавал през града, но се е наложило да пренощува, или такъв, който е дошъл да навести роднините си и иска да разполага с самостоятелна стая. Ала това рядко се случва. Затова бях доста изненадана, когато миналата сряда звънчето на рецепцията извъня и тя каза, че иска да наеме стая за една седмица. Агентът го отбеляза в бележника, който държеше в джоба на якето. Седмица. Значи, не е споменавала, че е дошла на гости на някого. Не, но аз я попитах какво е води в Хелена Спрингс. За кратко лицето и доби отнесено изражение. После тя ми отговори, че е тук, за да се опита да поправи сгрешеното. Е, не разбрах какво точно иска да каже с това, но тя побърза да смени темата и попита в кои часове е отворен ресторантът. Тук, за да поправи сгрешеното. Марк надраска и това в бележника и за секунда потупа с химикалката по листа, преди да попита. Тя в брой ли плати? Да. Разбира се, поисках личната и карта, както е редно, но тя ми каза, че наскоро портфейлът й бил откраднат, затова нямала. Е, отсъствието на лични документи ме застави да се поколебая дали да й дам стая но тя плащаше предварително, а и навън беше много студено. Нямаше да бъде никак християнско от моя страна, ако я отпратех в този мраз, при това след като в града няма къде друга да отседне. Естествено, разбирам. Марк дари госпожа Уилкокс с мила усмивка и тя също му се усмихна, а раменете й малко се отпуснаха, сякаш се бе притеснявала, че той няма да одобри нарушението на правилата. Случайно да сте видели дали някой не я е докарал до тук, на паркинга, нямаше автомобил, което означаваше, че жената или е дошла пеша, или някой я е докарал. Госпожа Уилкукс поклати глава. Дори не съм я чула да влиза. Гледах сериал, когато чув звънчето на рецепцията да извънява. Направо се стреснах. Какво можете да ми разкажете за онази нощ? Госпожа Уилкукс бе престанала да върти кърпата в ръце. Но при споменаването на онази нощ отново започна. Марк се зачуди дали платът няма да се скъса. Чух крясъци, прошепна съдържателката и стрел на поглед към коридора на трамото на Марк. Сякаш някой можеше внезапно да изникне и да я чуе да казва нещо, което не би трябвало. Не можах да различа всичко, но го чух да крещи. Как можа? Как можа? Ти съсипа всичко. И гласът определено е бил мъжки. О, да! Няма съмнение в това. Замислих се дали да се кача тук. На гостите не им е позволено да водят други хора в стаите си, ако не плащат за двама, нали разбирате? А имаше и скандал. Това беше обезпокоително. Но тогава виковете спряха и аз реших да поговоря с нея на сутринта. Тя се намръщи и поклати глава. Постъпих зле, нали? Не, госпожо. Разбираемо е. Не сте могли да знаете дали това не е просто караница между мъж и жена подобно нещо никога не се е случвало в Хелена Спрингс. Ръцете й оставиха кърпата на мира и тя се наклони напред. Имало е злополуки, когато са загивали хора. Разбира се, първо ми идва на ума семейство Уорд. Госпожа Уилкок стисна устни и поклати глава. Онова бедно момиче Харпър да изгуби родителите си по този начин. Ами, рече тя и изпъна рамене, все едно се бе уловила да говори неща, за които не са я питали. Но Марк бе свикнал с това. Беше нещо, което хората правеха. Искаха да запълнят тишината, така че той не ги прекъсваше и ги оставяше да говорят. Защото много често подобно бърборене съдържаше полезна информация. 30-годишният му опит в тази професия го бе научил да чака, да слуша и да складира информацията за всеки случай. Подаде визитната си картичка на госпожа Уилкукс. Ако се сетите за нещо, каквото и да е, Никоя подробност не е маловажна, ми се обадете. Тя взе визитката, пъхна я в джоба на престилката и кимна. Непременно ще го направя, понечи да се извърне. По-добре да се връщам при моите пайове. Пека сладкиши, когато съм нервна. Това помага. Махна с ръка наоколо. Както и да е, агент Галахър, ще ви се обадя, ако се сетя за нещо. Той кимна. Благодаря ви, госпожо. Тя го възнагради с нервна усмивка, обърна се и заслиза по стълбите към кухнята, откъдето се носеше сладкото и апетитно ухание на черешов пай. Някога Лори обичаше да прави черешов пай. Тестените корички бяха преплетени като кошничка, а малките празнини помежду им преливаха от червен и лепкав плодов сок, пенещ се, докато паят беше още горещ. Ароматът го изпълни с купнеш, Накара празнините в душата му да пулсират болезнено, при напомнянето за това, което бяха имали. Той се отърси от спомена и се съсредоточи върху записките в бележника си, насочвайки мислите си към двамата души, които бяха убити и заслужаваха справедливо възмездие. Трябваше да отиде до мястото на второто престъпление. Искаше да го огледа колкото е възможно по-скоро, след като бе посетил първото, да види дали изглеждат подобни по начин, който може би няма да забележи след като мине известно време. Не можеше да чака до утре сутринта. Беше обещал на Лори, че ще се прибере за вечеря, но тя щеше да разбере, че се налага да даде всичко от себе си за новата работа. Не, че и без това нямаше да го стори. Не беше в характера му да върши нещата на половина и никога не го бе правил. Макар, че в едно далечно кътче на съзнанието му не спираше да се върти въпросът дали правеше всичко, което бе по силите му за този брак побърза да изтласка мислите за момента. Беше нужно време. Надяваше се. Господи, колко се надяваше! Имаше чувството, че от много дълго време се надява. Може би прекалено дълго. Докато вървеше към пикапа, снегът отново заваля, леденият въздух изгаряше кожата му. Небето беше сиво и надвиснало толкова ниско, сякаш всеки миг щеше да се стовари и да смаже всички под себе си това го накара да се почувства потиснат и сякаш затворен в клетка. Исус се, как тези хора оцеляваха с месеци тук, предполагаше, че много скоро щеше да узнае, но вече му липсваше безбрежното синьо небе на Калифорния. Шерифът му бе казал, че има едно местно момиче, което много добре познавало терена. Добре, защото щеше да има нужда от нея. Познанията му за дивата пустош бяха доста ограничени а и да броди сам наоколо в снега му се струваше изключително неприятно и най-вече безсмислено. След като се плъзна на седалката в сува, завъртя ключа в стартера и отоплението се включи. Марк провери името, което бе надраскал в бележника. Харпер Уорд. Така си и мислех. Беше същото момиче, което госпожа Уилкокс бе споменала. Онова бедно момиче Харпър да изгуби родителите си по този начин. Шерифът му бе казал, че баща й е бил предишният шериф на Хелена Спрингс и в очите му се бе мярнало виновно изражение. Но Марк не разполагаше с достатъчно информация, за да го разбере. Запита се какво означава и предположи, че ако иска, би могъл много лесно да открие. В един малък град винаги имаше един или двайсетина души, желаящи да говорят за съседите си. Но по-добре да се съсредоточи върху това, което беше важно в този случай. И да разгадае това престъпление, престъпление. Преди още някой в този малък град да бъде наранен. Или убит, глава 4. Зъбите на Джак тракаха толкова силно, че той си помисли, че може да се щупят. Сви колене, притисна ги до гърдите си и обвира се около тях, опитвайки се да запази и най-малката частица топлина, излъчвана от тялото му. Знаеше, че трябва да се движи. Трябва да се подсуши. Трябва да очите му се наляха с сълзи, които се стекоха по бузите му и замръзнаха върху ледената кожа. Той ги избърса и се застави да стане. Живей, бе изкрещял на тъмнокосото момче, когато го бе избутал върху тесния корнис. Беше му заповядал, защото само един от тях можеше да има онзи корнис, онзи шанс, и ако момчето, на което го бе дал, умреше, тогава щеше да е пропилян на празно трябваше аз да го имам. Но въпреки, че мисълта бе проблеснала в съзнанието му, не беше правилна. Той някак си бе оцелял от падането, сграбчвайки друг клон, стърчащ от скалата. Нямаше корнис или каквото и да било, върху което да се изкачи, и ръката му много бързо го бе изпуснала. Ала онзи клон беше по-близо до земята и когато Джак падна, се приземи върху дълбока пряспа сняг, а и скоростта бе намаляла, макар че когато се стовари долу, въздухът изскочи от дробовете му и той трябваше с мъка да пролази от ледената дупка, която тялото му бе издълбало. Едно от другите момчета лежеше недалече, краката му бяха извити в различни посоки. Джак се спусна към него, разтърси го и сет не го обърна, но веднага видя, че беше мъртво. Лицето му беше окървавено и насинено, а очите му бяха завинаги втренчени в звездите над тях. Джак извика, отскочи назад, и се втурна колкото можа по-надалече. Далече, далече. Защото не знаеше с колко време разполага, преди някой да хукне да го преследва. Беше стигнал до малка горичка, задъхан, целият мокър. Рамото много го болеше и той беше толкова изплашен, че който и да беше онзи мъж, горе върху скалата, бе на път да го открие. Дали знаеше, че Джак е оживял, че тъмнокосото момче също може би е оцеляло и какво се бе случило с русокосото, Джак не бе видял нито следа от него в подножието на онази скала. Но то сигурно също не беше живо, погребано под снега, с изкривени крака, като на другото мъртво момче. Някой да ми помогне, който и да е. Моля ви, умоляваше на ум. Ала нямаше кой да го чуе, освен мълчаливата луна, висяща в нощното небе. Джак се препъваше през гората, трепереше все по-силно, а погледът му започна да се размазва жизнените му сили бяха измукани от него и той усещаше мускулите си отпуснати и сякаш пълни с вода. Ала въпреки това се затича, продължавайки да се препъва, докато вече не усещаше краката си. Костите му изгаряха от топлина, която се движеше нагоре, изпращайки пламъци в гърдите му. Внезапно му стана горещо. Прекалено горещо. И ужадня. Наведе се за греба с шеп и малко сняг. Поднесе го към устата си и започна да го яде, докато навлизаше все по-навътре в мрака. Толкова горещо, толкова горещо. Светът започна да се накланя. Той свали якето си, пусна го върху снега и продължи напред. Препъна се в нещо под снега, което не можа да види, но стана и отново закрачи напред. Няма да умра, няма да умра. Но мислите му отново станаха бавни, както когато беше навърха на онази скала. Примисълта за онова ужасяващо падане за онзи мъж с високия дълбок глас. Джак отново пое напред, макар че с всяка крачка силите му все повече отслабваха. Толкова горещо, толкова горещо, толкова горещо, толкова горещо. Съсетни сили момчето из и суит шърта, оставяйки ги в снега. Главата му се маеше, той се спъна и падна на земята. Ледът се пропука, а Джак изкрещя от болка, когато остри игли се забиха във всяка частица от голата му кожа протегна ръка напред, но не улови нищо. Пропадна в това нищо, завъртя се и продължи да пада в нещо малко, тъмно и меко, някъде, където студът и вятърът нямаше да го открият. Днес ли ще умреш? Не. Опита се да изкрещи той. Живей! Ала думите застинаха върху устните му и светът около него изчезна. Глава 5. Предложил услугите й. Кои по-точно? Дуейн, какви услуги мога да предложа аз за едно разследване на убийство? Никой не те моли да бъдеш полицай, макар да съм сигурен, че е в кръвта ти. Той мило и се усмихна. Това, от което всъщност се нуждаем, е човек, който познава много добре района и разполага с високо проходимо превозно средство. Това си ти ще те запозная с агента, когато изпратиха. Изглежда свестен тип. Нов е в отдела и познай какво. Кореняк калифорниец появи се навлечен с толкова много зимна екипировка, че вървеше като гумения човек от рекламата на Мишелин и ме попита как да размрази предното стъкло на колата си. Дуейн се засмя, а Харпър се усмихна, представяйки си непознатия агент. В момента е в Ларкспър, но скоро ще се върне и ще ти обясни от какво има нужда. Почукването на вратата ги прекъсна и Кери надникна, без да дочака отговор. Дуейн. Търсят те на втора линия. Боб Елдърс от Мисула. Дуейн стисна усни. Благодаря, Кери. Погледна към Харпър. Трябва да се обадя. Имаш ли нещо против да почакаш тук агента? Казва се Марк Галахър. Харпър разсеяно кимна, докато Дуейн излизаше от стаята. Не беше решила дали ще помогне в разследването. Усещаше, че в този случай има нещо рисковано, в личен план. Беше сигурна, че е свързано с факта, че баща й бе работил в тази сграда толкова много години. Тя сякаш долавеше присъствието му, аромата на одеколона му за след бръснене, чуваше смеха му. Внезапно почувства умора, отпусна се на един от столовете до масата и погледна към тъмния монитор. Замисли се за мъжа, който седеше сам в килията, благодарна за това отвличане на вниманието й. В стаята се чуваше единствено тихият звук от потропването на пръстите и върху масата, докато младата жена се чудеше какво ли прави той в момента. Все още ли седи там, а какво друго би могъл да прави Харпър? Дали Дуейн беше прав, когато каза, че досега мъжът не е виждал кола? Любопитството я глождаше. А фактът, че той може да е убиец. Такъв, който има склонността да приковава жертвите си към стените с остри стрели, изглежда не беше достатъчен да го потуши. Очевидно. Потропа по масата още няколко минути, сетне закърши пръсти, прехапа долната си усна, погледна към вратата – и се поколеба още миг, преди бързо да се изправи и да пристъпи към монитора. Екранът оживя с едно кликване на копчето и върху него се появи изображение на килията, в която мъжът продължаваше да седи. Беше в същото положение, както преди малко. Всъщност, изглеждаше така, сякаш не бе помръднал дори мускул. В продължение на една цяла минута, Харпър просто го наблюдава, докато той седеше на пейката в другата стая, все така неподвижен. Благодарение на анонимността на екрана, тя можеше спокойно да го изучава. От разрошената коса до странните бутуши. Мъжът не беше дебел, беше мускулест. И як. Притежаваше силата да простреля със стрела човешко тяло. Беше едър. И могъщ. И приличаше на дивак. Истински пещерняк. Можеше да си представи този мъж, как се бие с диви зверове. И побеждава. Кой си ти? погледът ти се отмести към ръцете му, отпуснати върху коленете. Бяха големи и дори върху екрана на монитора можеше да различи, че бяха покрити с безброй белези. Той имаше ръце на воин, белязани и изключително мъжествени, и Харпър искаше да ги изучава. Сякаш бяха произведения на изкуството. Бяха красиви по един груп и жесток начин, какъвто не бе виждала досега. И тя не можеше да не се запита какво бе правил с тези ръце, за да получи толкова много рани. Младата жена потръпна, но не изцяло от страх. Рязко си поед дъх, когато той внезапно извърна лице към камерата, както бе направил преди, очите му сякаш се впериха изпитателно в нея. Тя почувства как лицето й пламва и бързо отвърна поглед, а в следващия миг почти се присмя на себе си. Той не можеше да я види, не можеше да види никого, просто се взираше в примигващото око на камерата. Тя пристъпи по-близо, изучавайки изражението му. Имаше нещо в очите му горчивина, ако не грешеше. Но, защо? Ако мъжът не знаеше какво е кола, как за Бога, щеше да знае, че примигващата червена светлина, която виждаше, означава, че някой го наблюдава. А дори и да знаеше каква бе причината за това настойчиво изражение върху лицето му, тя наклони глава и внимателно се вгледа в него. Погледът му бе вперен в нея сякаш усещаше присъствието и от другата страна на камерата. Пълна глупост, разбира се. Харпър го знаеше и при все това чувството остана. Очите му бяха пронизващи, докато гледаше устройството, закачено върху стената на килията, която обитаваше, и не можеше да се сбърка острият ум, прозиращ в погледа му. Може и да беше пещерняк, но не беше безмозъчен неандерталец. В мозъка му гъмжаха мисли. Тя ги долавяше. Смут, объркване, гняв, толкова много емоции. Мъжът извърна поглед и отново се втренчи право пред себе си, лицето му внезапно доби празно изражение, като че ли бе чул нейната мисъл и не желаеше да приеме, че тя е успяла да види това, което той криеше. Или се опитваше, ала това не я възпря. Тя се наведе по-близо. От този ъгъл можеше да види белега, прорязващ лицето му точно под дясната скула. И да, Изражението му в момента беше празно, но погледът му издаваше вътрешна борба. Харпър я долови, тъй като самата тя бе човек, довел до съвършенство изкуството на стоицизма. Не реагирай, не им позволявай да видят страха ти, не им позволявай да разберат, че не ти е безразлично. Младата жена беше пронизана от внезапно чувство на съпричастност, но побърза мислено да се смъмри. Съчиняваше си история за този мъж, основана на нейните собствени преживявания, а не на неговите. Наистина не знаеше нищо за него. Макар, че ако той беше само обект на интерес, както бе казал Дуейн, беше ли етично да го държат в онази килия? Ако единствената му вина беше, че се е изпречил пред полицейската кола и те нямаха в какво да го обвинят, той имаше пълното право да си тръгне. Дали го знаеше? Дали му го бяха казали? Вратата се отвори и я сепна, изтръгвайки я от воярството й и въпросите стрелкащи се главата й. Тя отново се изчерви и изключи монитора, но не преди Дуейн и по-възрастният мъж, които влязоха в стаята, да видят какво правеше. Мъжът, който навярно беше агентът, и протегна ръка, и Харпър я е пое, докато Дуейн приближи и застана редом с тях. Марк Галахър, това е Харпър Уорд. Марк, Харпър знае защо си тук. Тя е нашият местен планински водач, както и психолог. Харпър пусна ръката на Марк Галахър и стрелна раздразнено с поглед Дуейн. Първото е вярно. Но, Дуейн, аз не съм психолог и ти го знаеш. Отново го измери сурово с поглед, ала той ни най-малко не изглеждаше разкаян. Тя изпусна дълбока въздишка и отправи лека, притеснена усмивка към Марк Галахър. Работя на половин ден в груповия дом. И освен това, караш някакви курсове в мисула, нали? пропита Дуейн. Още не съм се записала за тях, промърмори Харпър, чувствайки се като пълна неудачница. Уменията, които Дуейн и бе приписал, се стопяваха с всяка изминала минута. Шерифът и смигна. Е, това е най-доброто, с което разполагаме. А и Марк най-вече се нуждае от перфектното ти познаване на местността и от високопроходимия ти пикап. А сега се налага да проведа няколко разговора, но вие с Марк можете да си поговорите и след това, ще му кажеш дали си свободна. Добре. Агентът извади писалка и бележник от джоба на пълтото и започна да го прелиства, а Харпър се възползва от момента, за да го огледа. Той беше по-възрастен, навярно 50 на годишен, но все още в добра форма и много привлекателен мъж с прошарена, късо подстригана коса. Излъчваше някаква компетентност, каквато малцина притежаваха беше от хората, които винаги заставаха на чело, когато възникне спешна ситуация и запазваха спокойствие през цялото време. Беше от хората, към които е съвсем естествено да се обърнеш, когато имаш проблем, приличаше на нейния баща. Разпозна това качество, защото го бе изпитала у баща си. И поради това мигом се отпусна и се почувства по-удобно. Дуейн ми каза, че преди него баща ти е бил шерифът тук. За миг Харпър просто се взираше в него, Изненадана от думите му, тъй като в момента буквално мислеше за баща си. Мислено се разтърси и прочисти гърлото си. Да, той беше. За кратко. Марк Галахър застина за миг, преди да кимне. Съжалявам за загубата ти. Харпър извърна очи. Не беше свикнала да говори за родителите си, особено с непознати. Благодаря. Мина много време. Времето може да е относителна величина. Младата жена кимна и отмести поглед. Когато отново го насочи към него, агентът се взираше в бележника си и потупваше с химикалката по корицата. Освен това, Дуейн каза, че си отраснала в този район и познаваш всяко кътче в дивите местности наоколо. Харпер въздъхна. Дуейн очевидно доста бе преувеличил. Наистина съм отраснала тук. Преместих се в Мисула, когато бях на 7, но докато бях в гимназията, прекарвах летните вакансии тук а преди 4 години се върнах за постоянно. От тогава на практика 9 месеца в годината прекарвам всеки ден в дивите местности. Добре познавам района, но няма начин човек да познава всяко кътче от пустоща около Хелена Спрингс. Тя действително е необятна и много сурова през зимата. Дори смъртоносна. Внезапно дъхът и секна. Дори смъртоносна. Да, тя би трябвало добре да го знае. Беше изгубила родителите си в онези безмилостни местности. Отърси се от завладелите я чувства, изненадана, че толкова внезапно я бяха връхлетели. Времето може да бъде относителна величина. Да, кой го знаеше по-добре от нея? Повече от 10 години по-късно все още се опитваше да преодолее загубата, но рядко губеше контрол върху емоциите си, особено пред напълно непознат. Прокашля се и ядосана на себе си. Но като цяло съм добре запозната с терена, зависи какво търсите и къде го търсите. Марк Галахър се облегна назад в стола. Това може да се окаже трудната част. Още не сме сигурни какво търсим, с изключение, че е някой слъг и стрели. Макар, че на второто место престъпление имаше някои необичайни неща, които могат да се окажат полезни. Предполагам, че Дуейн те е информирал в основни линии за двете престъпления. Да кимна Харпър. В основни линии съм запозната с двата случая. Агент Галахър се наклони напред и стисна ръце. Добре, аз най-вече се нуждая от някой, който може да ме закара до там и изглежда, ти си точно този човек. Преди тя да отговори, той продължи. Ще ти се заплати като на консултант по случая. Както и горивото и другите разходи. Харпър прехапа устни. Парите нямаше да са излишни. Винаги имаше нужда от пари. Въпреки това, Никога не си бе представила, че би могла да бъде нечий консултант, а още по-малко да участва в разрешаването на две толкова зловещи убийства. Колко време ще останете тук, нямаше представа как протича едно разследване на престъпление, въпреки че баща й си бе изкарвал прехраната с тази професия. Но тя беше много малка, когато той умря. А и тогава, както и сега, в Хелена Спрингс просто не ставаха престъпления всъщност последният път, за който си спомняше, че е било извършено престъпление, съвсем бегло напомнящо на сегашното, беше когато Лайл Фредерикс бе пребил жена си до смърт, а след това се бе самоубил. Съпругата му Саманта бе оцеляла и бе напуснала града, за да живее с братовчетка си и да избяга от образа на жена, която е била пребита до смърт от своя съпруг, който се бе самоубил. В малкия град беше трудно човек да се отърве от етикетите, които ти лепваха. Разбира се, това, което се бе случило с родителите й, което се бе случило с нея, беше злополука, а не престъпление. При все това, още чуваше как си шепнат по ней на дрес, а и знаеше какъв етикет носи. Онова бедно създание. Сирачето. Зависи. Може да са три дни, а може и три месеца. На този етап от разследването е трудно да се каже. Тук съм, за да направя всичко по силите си, за да помогне да се въздаде справедливост за двете жертви, или най-малкото да намеря отговорите. Агентът замълча, изучавайки я по начин, който я накара да се почувства малко неловко. Ако се съгласиш да помогнеш, ще трябва да пазиш в тайна всякаква информация. Както казах, нуждая се от твоята помощ, за да проуча внимателно някои участъци от района и може би ще се наложи да задам някой и друг въпрос, отнасящ се за случаите, така че ти ще бъдеш осведомена за неща, които предпочитам да не се обсъждат на всеослушание. Харпър Кимна. Естествено. Разбирам. Гроб съм. Агент Галахър се засмя. Добре. В такъв случай, какво ще кажеш? Какво ще кажеш? Защо имаше предчувствието, че ако се замеси, дори като надежден шофьор, това щеше да й се отрази по някакъв начин, макар че в момента не можеше да определи точно какъв. Образът на мъжа с настойчивите очи се мярна в съзнанието й, както и местностите, през които трябваше да вози този непознат. Да, той изглеждаше компетентен, но беше свикнал с слънчеви небеса, а не с мразовити каньони и заледени реки. Самата тя не бродеше често по тези места през студените зимни месеци. Първо, имаше много малко клиенти, които имаха желание да кръстосват дивата тундра, за да им измръзнат задниците. И второ, би било глупаво да провежда личното си проучване през снежните месеци, когато това, което търсеше, щеше да бъде заровено под бели заледени преспи. Замълча за една кратка секунда, докато се изпълваше с решителност. Ще го направя. ъгълчетата на устните на агент Галахър леко се повдигнаха. Страхотно. Може ли веднага да започнем? Трябва да стигна колкото се може по-скоро до сцената на второто местопрестъпление Харпър. Нали мога да те наричам Харпър? Да, разбира се. Трябват ми няколко минути, за да задам някои въпроси на мъжа в съседната стая. Няма да се бавя. Предполагам, че той вече е готов да си върви от дома. Харпър кимна, а агент Галахър напусна помещението и се запъти към дивака. Не, Лукас. Името му е Лукас. И неговият дом е насред нищото. Глава 6. Нещастни миризми. Стара пот, сълзи, страх. Воня на човешка урина. И над всичко това нещо остро и силно, което Лукас не можеше да назове. Не естествено. Не бе внимавал достатъчно, мислите му се рееха като бръснещите снежинки около него. И тогава внезапно се бе озовал пред возило, каквото не бе виждал до тогава. Огромната машина ръмжеше и боботеше, оставяйки дълбоки следи в снега. Но той не побягна. Не се бори. Защото искаше да види мъжа, който я караше. Искаше да узнае дали беше приятел, или враг. Дали наистина все още съществуваха врагове? Или Дриско е бил единственият враг? Той все още не знаеше. Опитваше се да разбере. Мъжът в колата бе свил от пътя, когато видя Лукас. А после извади оръжие и го насочи към него. Ръката му трепереше и Лукас подуши страха му. Знаеше, че ако иска, може да пребори мъжа, да му отнеме оръжието, ала не желаеше. Мъжът му бе казал, че трябва да дойде с него в града и да отговори на въпроси. Лукас не искаше да отговаря на никакви въпроси. Можеше да избяга като лисица, която е прекалено бърза, за да бъде заловена. Ала той имаше нужда да узнае повече за това, което ставаше там. Затова позволи на мъжа да го откара в града и той го затвори тук, в килията, където преди него бяха седели нещастни хора. Потящи се, плачещи, пикаещи на пода. Защо? Не го разбираше. Дори животните се облегчаваха далече от мястото, където спяха. Дрискол бе говорил за килия. С решетки. Клетка. Сигурно това е имал предвид. Но мъжът, който му нареди да седи тук, бе казал, че може да си отиде от дома, след като му зададат въпросите. Но може би лъжеше. Погледна към камерата въгъла. Знаеше какво представлява камерата. Червенокосата жена му бе казала какво да търси и той си бе спомнил. Беше си спомнил от отдавнашния свят, в който бе живял. Преди, живот, в който бе имало камери, коли и храни в консервени котии и кашони, дори бутилки с оранжеви напитки с мехурчета, които гаделичкаха езика му. Можеше да си спомни имената на някои на други. Не, макар че вкусовете. Вече бе забравил вкусовете. Вдигна глава и червената светлина на камерата примигна. Включено. Изключено. Включено. Изключено. Като бавното примигване на червеното око на бухъл. Те го наблюдаваха. Снимаха го. Защо? Ако нямаха оръжия, можеше да се бори с всички тях. Той беше по-едър и по-силен от двамата мъже, този, който го бе докарал тук с колата, и другия, който му бе задал няколко въпроса и го бе затворил в тази клетка. Онзи мъж в съседната стая можеше да го подуши. Мирисът му беше едновременно странен и познат, като боровите дървета, само че по-силен, прекалено, обсебващ. Миризмата караше Лукас да си представя борови дървета, високи до небето и широки като планината. Заслепяващо ярко зелени, с шишарки като грамадни канари. Лукас не знаеше какво да мисли за това. Неговата миризма беше просто прекалена, но внезапно под всичко това се просмука нещо друго. Той облегна глава назад, затвори очи и се опита да различи мириса под пластовете миризми. Беше слаб, много слаб, но той го улови и задържа. На поле с диви цветя след дъжд. Чист. Земен. Жена. Нейният мирис го успокояваше. Смущаваше. Мирисът и раздвижваше шепоти в него. Не бяха точно шепоти, думата беше погрешна, но единствената, която можеше да използва. Усещанията, които оставаха след като всичко друго изчезнеше, с изключение на инстинктите. Те винаги бяха тихи, но понякога ги разбираше, а друг път – не пое дълбоко дъх. Мирисът на жената беше едновременно нов и стар, нещо, което не познаваше, ала при все това вече бе част от него. Надълбоко. Много, много надълбоко. Нещо оживя като искра, издигаща се, за да посрещне своята посестрима, запя в кръвта му като повей на вятър, извил се в студената зимна сутрин, нашепващ на гората, че пролетта наближава. Сепнат, Лукас отвори очи, оставяйки чувството да се слегне, докато дишането му отново стана равно. Сега имаше друг мъж в стаята, съседна на клетката, в която се намираше Лукас. Той можеше да го помирише през онова нещо, окачено високо на стената, което издухваше въздух. Горещ, студен, едновременно и двата. Как се казваше онова нещо? Не можеше да си спомни. Но миризмите на мъжете бяха по-силни от лекия мирис на жената и той го изгуби. Тя избледня след малко помири са мъжа, който приближаваше, и не се изненада, когато той се появи. Отвори с ключ вратата с решетките и влезе с усмивка в клетката. Благодаря, че ме изчакахте, рече мъжът. Косата му беше с цвета на големите скали, издигащи се по край брега на реката, светло-сиво и тъмно-сребристо, преливащи се в едно. Ако ме последвате от тук, ще можем да поговорим. Лукас тръгна след мъжа, извръщайки глава, за да види жената. Но вратата на стаята, в която тя се намираше, беше затворена. Мъжът заведе Лукас в друга стая, в която имаше маса и два стола. Заповядайте седнете, покани го мъжът и когато Лукас го послуша, той се отпусна на другия стол. Казвам се Марк Галахър, аз съм агент от Департамента по правосъдието в Монтана. Отново се усмихна. Очите му са добри, помисли си Лукас. Ала той не се доверяваше на себе си. Че може да различи доброто. Или злото. Лукас знаеше, че всички хора лъжеха и се преструваха. Знам, че са ви прочели правата, и шерифът вече ви е задал някои въпроси, но аз искам да ви попитам още нещо, ако нямате нищо против. Лукас бавно кимна. Не искаше да отговаря на въпросите, но разбираше, че те не го молеха, а му нареждаха. Добре, ще ми кажете ли отново колко добре познавахте жертвата? А Изак Дриско той разменяше неща с мен. Неща, от които се нуждаех, но с които не можех да се здобия. Добре, и защо не можехте да се здобиете с нещата, от които се нуждаехте? Не можеше да каже на мъжа защо. Не беше сигурен, че трябва. Не знаеше на кого да вярва и на кого. Не, за сега. Не исках да напускам гората. И аз нямам кола. Разбирам. Добре, но по лицето на мъжа си личеше, че не разбира. Дали знаеше, че Лукас лъже? Има ли нещо друго, което да ми кажете за вашите отношения? Нещо, което ви е известно за него, което ние би трябвало да знаем. Не. Докато отговаряше, се опита да не си представя кръвта. Локвата, която бе нараствала и се бе разпростирала върху пода. Добре, и вие живеехте в къща в собствеността на Айзак дрискол? Да. И сте разменяли с него неща вместо Наем? Наем. Лукас не беше сигурен, какво означава това. Но знаеше, че мъжът, агентът, очаква да го потвърди. Затова отговори: Да, значи в известен смисъл сте зависели от Айзак Дрискол, за да получавате неща, които не са ви били достъпни. В това изречение имаше прекалено много думи, които не разбираше, но той въпреки това кимна. Да, харесвахте ли Айзак Дрискол? Не знам. Аз просто разменях с него. Агентът изчака секунда, преди отново да заговори. Добре. Забелязали ли сте напоследък нещо необичайно, а, във вашия район в гората, така да го кажем. Не казвай на никого за мен. Не. Добре. Той изгледа продължително Лукас, който не отвърна поглед. Били ли сте и преди в града Лукас? Не. Това беше почти вярно. Беше ходил веднъж в града, но бе направил само няколко крачки. Не искаше да казва на агента за това. Мускулите още го боляха и се стягаха, когато си помислеше за това. Как стана така, че заживяхте там, аз, моите, родители не можеха да се грижат за мен? Дрискол ми позволи да живея на земята му. Агентът се втренчи в него, ала лицето му не издаваше нищо. От колко дълго време живеете в гората? 15 зими. Толкова много. Толкова много студ. Толкова много глад. Толкова много самота. Агентът го погледна по онзи странен начин. Лукас не знаеше какво си мисли. Сам. През всичките тези години? Да, агентът остана мълчалив около минута. Сетне кимна. Добре, Лукас, благодаря, че ми отделихте от времето си. Ако имаме още въпроси, пак ще поговорим. И разбира се, ще ви върнем нещата, след като бъдат изследвани. Лукас нямаше представа за какво ги изследваха, но кимна. Искам да си отида от дома. Но докато го мислеше, сърцето му се сви, защото гората вече не беше неговият дом. Сега всичко беше различно. Глава 7. Агент Галахър отвори вратата и се усмихна. Готов съм да тръгваме. Харпър кимна, надигна се от стола, върху който беше седяла досега, борейки се с изкушението отново да включи монитора и излезе от стаята. Закова се на място, когато видя мъжа Лукас да бъде извеждан от килията от Дуейн. Извинете за задържането, казваше шерифът. Благодаря, че отговорихте на въпросите ни свободен сте да си вървите. Дуейн се обърна и Лукас го последва. Докато минаваха покрай стаята за почивка, грабна едно списание от стойката на стената и бързо го пъхна под кожуха си. Харпър примигна. Нима той току-що бе откраднал списание под носа на шерифа. Дуейн отстъпи настрани, а Лукас вдигна глава и срещна очите на Харпър. За една секунда погледите им се кръстосаха и Харпър се почувства като уловена в неговия. Омагиосана искаше да разтърси глава, за да се окупити от смайването, че го вижда от плът и кръв. Сякаш той, може би, съществуваше единствено върху онзи екран в стаята, от която тя току-що бе излязла, и реалността от триизмерното му присъствие непосредствено пред нея беше почти шокираща. И Господи, начинът по който я гледаше, враждебността, която бе видяла, докато той се бе взирал в камерата, бе изчезнала, заменена само от силно любопитство и същата онази интелигентност. Тя никога не се бе чувствала толкова напълно завладяна от нечий поглед. Преглътна. Той беше голям. По-голям, отколкото изглеждаше върху малкия екран. Висок над метър и 90 и мускулест. Напълно изумителен. Харпър ще ме закара до дома на Дрискол, каза агент Галахър, когато Дуейн приближи към тях, следван от Лукас. Думите на агента, слава богу, я изтръгнаха от вцепенението й, преди по-възрастният мъж да забележи. Дуейн изглеждаше доволен и възнагради Харпър с широка усмивка. Отлично! Радвам се, че се е получило. Лукас спря на няколко стъпки зад Дуейн, приковал поглед в Харпър. Взираше се в нея, а очите му я обхождаха, сякаш се опитваше да разбере нещо. На свой ред, тя също не отместваше очи и след секунда Лукас се извърна погледът му се плъзна из помещението, спираше се за кратко върху това или онова. А след това се придвижваше върху нещо друго. Правеше мислен списък, все едно току-що се бе приземил на някоя чужда планета. Или бе излязал от машина на времето. А може би наистина го бе направил. Може би наскоро бе дошъл от креда и за пръв път се озоваваше сред цивилизацията. А ладънките Левис, които носеше, някак си опровергаваха тази теория. Третият и последен период от мезозойската ера продължил около 70 милиона години. Най-дългият период от мезозоя. Бележка на преводача. Сега си отивам у дома. Промърмори Лукас и въпреки ниския тон. Гласът му беше изненадващо гладък и изключително дълбок. Отново погледна към Харпър и тя видя, че очите му са сини с златисти, точици около ирисите. Очи на залеза, помисли си младата жена. Бяха изключително необичайни върху грубо изсеченото му лице. Той се извърна към вратата, но агент Галахър пристъпи напред и го спря. Помощник шериф Брайтън ще те откара. Пътят е прекалено дълъг, за да се извърви пеша, а и ние ти причинихме неудобство. Лукас погледна към прозореца, където големи снежинки се носеха покрай стъклото. Слънцето вече се бе спуснало ниско над хоризонта. Спря се за секунда, сетне просто рече. Благодаря. Отново погледна към Харпър и тя пристъпи от крак на крак. За миг се бе зачудила, дали няма да я помолят да закара Лукас до дома му, след като живееше близо до Дриско. Може би мъжете бяха загрижени за безопасността и, или може би имаха друга причина да се придържат към протокола, съгласно който Пол трябваше да го откара. Каквато и да беше причината, тя се почувства леко облегчена и леко, разочарована. Харпер Уорд заяви и подаде ръка. Харпер Уорд повтори Лукас. Погледът му се задържа твърдо върху лицето й. После сведе очи и за миг се втренчи в протегнатата й длан, преди да вдигне своята ръка и да я обвие около нейната. Дланта му беше голяма, топла и мазолеста и усещането секна дъха и наполовина от вълнение, наполовина от страх. Той беше истински мъж, всяка частица от него и никога до сега в живота си Харпър не бе усещала нечие друго присъствие толкова осезателно. Никога до сега не се бяха взирали в нея с такава настойчивост. Това я изнервяше и интригуваше. Ала най-вече я изнервяше. Може би, помощник шериф Брайтън се появи от предната част на офиса и погледна към Лукас. Готов ли сте за тръгване? Попита, ала самият той изглеждаше доста несигурен. Лукас кимна и двамата излязоха заедно от участъка. Вихрушка от заледен сняг ги шибна в лицата. Агент Галахър отстъпи назад и вдигна качулката си. По дяволите, адски е студено. Запознайте се с зимата в Монтана. Агент Галахър дари Харпър с тъжна усмивка и присви очи срещу снежната буря. Това приветствие за добре дошъл ли е или предупреждение, въпреки острото усещане за присъствието на Лукас, пристъпващ бавно редом с нея, тя успя да се засмее. Може би по-малко и от двете. Харпър извърна очи към Лукас и го видя, че се оглежда наоколо. Погледът му се местеше от поляната и градинарския магазин на отсрещната страна на улицата, затворен през зимата, към далечината, където сред голите дървета се виждаха няколко къщи. От чието комини лениво се виеше дим, погледна към нея и тя можеше да се закълне, че за един кратък миг видя мъка върху лицето му. Но защо? отърси се от мисълта и се съсредоточи върху бутушите си, газещи в дълбокия сняг на паркинга. Трябваше да престане да се опитва да разгадае този мъж. Той караше главата и да се мае. И може би беше опасен. Дори помощник шерифът Брайтън го стрелкаше подозрително с поглед, сякаш му бяха възложили да превозват диво животно. Но какво? Нима Лукас трябваше да върви пеша повече от 30 км в снежната буря, само защото бе имал лошия късмет да се натъкне на шерифската кола и познаваше убитие. Вярно, освен това, той имаше лък и стрели. Но те бяха различни и нима, не беше логично, че щом някои хора ловуваха по този начин, други също можеха да го правят. Нямаше представа защо се опитваше да го оправдае. Стигнаха до нейния пикап – Паркиран редом досува на помощник шериф Брайтън от едната страна, на който се виждаше надпис Департамент на шерифа на Хелена Спрингс. И Харпър се извърна едновременно с Лукас. Както преди няколко минути в участъка, погледите им се кръстосаха. Довиждане. Кожухът на Лукас се разтвори леко от вятъра и Харпър зърна тъмна тениска под него, която изглеждаше ушита от обикновен памучен плат. Тениска, нещо, което Дрискол му беше дал срещу риба горски плодове или дявол знае какво друго, какво ли е трябвало да разменя, за да остане в имота на Дрискол, тръпки полазиха по гръбнака й. Довиждане, промърмори младата жена. Когато понечи да се извърне, нещо около врата на Лукас падна върху тъмния плат на тениската, привличайки погледа на Харпър. Кръгъл сребърен медальон с капаче, висящ от кожен шнур, странно бижу за мъж, нещо в колието, нещо в него. Харпър осъзна, че затаява дъх, когато се приведе, а ръката й несъзнателно се протегна напред, за да улови между пръстите си, да го разгледа по-добре. Лука се обърна, отвори задната врата на колата на помощник Шерифа и я е хлопна помежду им. Очите им се срещнаха за един последен път през стъклото, после суват потегли и изчезна в пелената на падащия сняг. Глава 8. Изблик на светлина. Джак потръпна сетне отново потъна в тъмнината. Зарея се за минута, две, но кожата му настръхна от студ. Болка. Да, болеше го, беше му студено. Но не толкова студено, колкото му беше преди. До ноздрите му достигна мирисът на земя. Прах, листа и нещо, което не можеше да назове. Миришеше като на урина и той се зачуди дали не се бе подмокрил. Мислите му се стрелкаха объркано в ума му, докато се опитваше да улови спомена. Нещо се размърда в краката му, той сви колене и ги притисна към гърдите си. Чу се с ким тене. Усети още едно движение до рамото си и рязко отвори очи. Спомените за мъжа и скалата и... И... Не можеше да си припомни повече от това, но то го накара да се раздвижи и да се изкатери нагоре към кръга от светлина. Измъкна се от дупката, в която се намираше, и се претърколи върху замръзналата земя. От напуканите му устни се изтръгна вик на страх и смут. Заслони с ръка очите си и зачака да престанат да примигват, после бавно я свали. Гора и сняг. Слънце. Звук на капеща вода навсякъде около него. Отначало помисли, че вали дъжд, но не. Снегът се топеше. Той затвори очи и отвори уста. Усети върху езика си сладкия вкус на прясна вода, стичаща се от голите клони. Облегчение. Облегчение. Сведе поглед и видя, че тялото му е нашарено с синини и беше само по беля. От едно далечно кътче на съзнанието му изплува смътният спомен, как съблича мокрите си дрехи. Беше му горещо. Изгаряше от жега, а след това беше паднал. Бързо се озърна и видя, че мястото, от което се бе изкатерил, е бърлога. Около него имаше движещи се същества с кимтящи и топли. Джак рязко поедъх, падна на колене и надникна в дупката – където почти голото му тяло бе лежало през дълбоката, тъмна нощ. Вътре имаше шест вълчета, четири спяха, а две се взираха в него. Момчето примигна, а те примигнаха насреща му. Видя очертанията на тялото си там, където се бе сгушил до малките вълчета. Беше паднал в тяхното леговище, и те го бяха топлили, иначе щеше да замръзне до смърт. Здрасти, изграчи Джак, сълзите запариха в очите му. Беше изплашен цялото тяло го болеше и още му беше студено. Трепереше. Беше само по бельо, голите му крака бяха затънали в снега, но внезапно вече не се чувстваше толкова самотен и в гърлото му заседна буца на благодарност. Двете вълчета, които бяха будни, продължаваха да се взират нагоре към него. Джак бавно и внимателно протегна ръка, за да погали едното, но ужасено я отдръпна. Забеляза, че ребрата им се виждат и сърцето му се сви от мъка. Те гладуваха. Майка им ги бе изоставила, също като мен. Но те нямаха бака, която да се погрижи за тях. Пъхна ръка в бърлогата, докосна нежно главичката на едно от вълчетата и го помилва, нашепвайки му думите, които бака му казваше, когато не можеше да заспи. Всичко е наред, ти ще бъдеш добре, ще оцелееш. Ти си силно момче, посегна, за да почеше по коремчето едно от спящите вълчета, но бързо отдръпна ръка животинчето беше студено. Другите четири вълчета не спяха. Те бяха мъртви. За да е сигурен, Джак ги докосна едно по едно, всички бяха студени, но не съвсем ледени. Не още. Бяха като котката, която бе намерил мъртва зад жилищния блок, в който се намираше апартаментът на Бака, преди да се разкрещи, викайки я за помощ. Тя бе изтичала навън, но вече никой не можеше да помогне на онази котка. Но тези вълчета бяха различни. Те бяха спасили живота му, преди да се простят със своя. Благодаря ви, задавено промалви момчето, докосвайки всяка една от главичките на мъртвите животинчета. Краката му започнаха да изтръпват от студ, и той се изправи от ръска снега и се озърна към гората, където слънчевите лъчи осветяваха пространството между високите дървета. Зърна си в плат и закрачи към него, ожулените му и разранени крайници изгаряха от болка, особено ръцете. Но с изключение на това, изглежда беше добре. Нямаше щупени кости, или поне така си мислеше. Запристъпва върху камъните и оголените затревени участъци, където снегът се бе стопил, докато стигна до парчето плат. Беше суичърт и беше прострян върху тревата, огряна от слънцето, така че дрехата беше съвсем леко мокра. Треперейки, Джак грабна дънките и якето си, които лежаха наблизо, якето беше върху един голям камък, сякаш някой го беше проснал, за да се изсуши. Припряно го навлече и въздъхна от удоволствие, когато топлината го обгърна. Дънките му още бяха малко мокри, но той ги обу и напъха края на суит шърта в задния джоб. Щеше да намери огряно от слънцето място, където да го изсуши заедно с панталона. Наложи се да търси известно време, докато открие бутушите си, но най-после ги намери. И двата бяха мокри, но за сега щеше да ги носи така. Джак си бе легнал, облечен с синята си пижама. Зачуди се кой го беше облякал в топли дрехи. Кой бе е знаел, че ще му бъде студено и ще има сняг. Постоя няколко минути в ивицата светлина, вдигнал лице към слънцето, чието лъчи стопляха кожата му. Представи си малките вълчета, две от тях все още живи, докато чакат майка си, която навярно беше мъртва. Стоеше неподвижно. Не знаеше нищо за вълците, но беше чел веднъж книга за кучета, макар че не биваше да казва на никого за това. Неговата бака го бе накарала да обещае, че никога няма да признава, че може да чете и да смята. Не биваше да споменава нито думичка за това. Това трябва да бъде тайна, бе казала тя. Никога не биваше да казва на никого, иначе щяха да се случат лоши неща. Не можеше да остави двете живи малки вълчета в онази дупка. Неговата бака скоро щеше да изпрати някой да го намери дали тя изобщо щеше да знае откъде да започне да го търси. Джак нямаше понятие как се бе озовал в онова непознато място. Не знаеше кой беше лошият мъж, който му бе казал, че това може би ще е нощта, в която ще умре. Мъжът, заради когото онези другите момчета полетяха надолу от ръба на онази скала. Да, ледът се бе пропукал и снегът се плъзгаше, но те нямаше да паднат, ако не беше онзи мъж. Но Джак не желаеше сега да мисли за това, защото това само щеше да го накара да плаче, а той знаеше, че сега не е време за сълзи. Трябваше да бъде смел, заради себе си, а вече и заради онези две малки вълчета, които си нямаха никого освен него. Върна се при бърлогата и взе двете вълчета, като отново провери едно по едно останалите, за да се увери, че са мъртви. Сега бяха по-студени и телата им бяха като вкучанени. Знаеше, че бяха отишли във вълчия рай, штръкналите ребра на животните будяха дланите му и той ги отнесе в гората при поляната, осветена от слънцето. Всичко е наред. Вие сте силни момчета. Прошепна на двете, макар да нямаше представа дали са мъжки или женски. Когато ги оставяше върху един голям камък, за да ги сгрее слънцето, осъзна, че едно от двете вълчета бе умряло също като братлетата и сестрите си. Джак изпусна треперлива въздишка, но сподави риданието си, когато остави малкото телце в тревата до камъка, където седеше с другото вълче. Всички умираха. Момчето с изкривеното тяло беше мъртво. Онова, което бе избутал нагоре върху корниза, навярно също беше мъртво, както росокосото, което сигурно беше погребано под снега. Мъртво. Сега пет малки вълчета бяха мъртви, и последното вероятно също щеше скоро да умре. Тялото му щеше да истине и да се вкучани. И тогава и Джак щеше да умре малкото мършаво вълче вдигна главичка към него, очите му бяха уморени и тъжни, като че ли можеше да чуе мислите на Джак. Мисля, че е безнадежно, прошепна му момчето. Вълчето се втренчи в него, малкият му език се стрелна навън и близна ръката на Джак. То беше гладно, както и Джак. И двамата имаха нужда от храна, вълчето повече от Джак, виждаше го, но как ще те опазя живо, с какво ще те нахраня? Джак се наведе, загреба малко вода от локвата върху земята, образувана от стопилия се сняг. Поднесе я към устата на вълчето и то жадно залочи, сякаш не бе пило вода от векове. Очите му не се откъсваха от лицето на Джак. Така е по-добре, нали? Попита Джак. Продължи да му дава вода, докато вълчето отоли жаждата си. Двамата останаха да седят там дълго време. Дрехите на Джак съхнеха, болката от раните намаля, а козината на вълчето се стопли под бледо-жълтото зимно слънце. Между два изсъхнали стръка, подаващи се от снега, се бе образувала паежина. Тя проблясваше и бавно се полюшваше от хладния вятър. Напомни му на дантелата на неговата бака. Гърдите му се стегнаха. Погали малкото вълче. Ще те нарека пъп, прошепна Джак. Всеки път, когато се протегнеше да го погали, изтръпваше от страх, че може да е студено. Вкучанено. отлетяло на небето, мястото, откъдето никой никога не се връщаше, дори и да искаше. И тогава Джак отново щеше да бъде сам. Изгубен и сам. Внезапно в далечината в небето се появи хеликоптер. Джак рязко пое дъх, скочи на крака и ожесточено размаха ръце във въздуха. Тук изкрещя. Аз съм тук. Подскачаше нагоре и надолу, крещеше. Тичаше напред-назад, докато пресипна и мускулите отново го заболяха. Хеликоптерът кръжеше, ала беше прекалено далече, за да го видят. След както му се стори часове, машината се обърна и изчезна от погледа му. Джак грабна един камък, хвърли го към празното небе и извика, но от гърлото му излезе само хриплив стон. Върна се при камъка, където бе седял, когато зърна хеликоптера и се свлече върху него. Пъп сънено го погледна, после сведе глава и затвори очи. Дали хората на онзи хеликоптер търсеха Джак? дали бака ги бе изпратила, за да го намерят в дивата пустош. Тогава щяха да се върнат. Трябваше да се върнат. Небето се обагри в оранжево, сетне в пурпурно и слънцето се скри зад планината. Джак беше толкова уморен. Гладът му ставаше все по-свиреп и той не знаеше какво да прави. Вечерта стана по-студена и момчето започна да трепери. Осъзна, че трябва да намери място, където да пренощуват двамата с пъп и да се стоплят. А ако никой не го намереше на сутринта, ако хеликоптерът не се върнеше, той трябваше да се опита да намери нещо за ядене. Пъп изкимтя тихо и се сви до бедрото му, като че ли беше съгласен с мисълта. Няма да те разочаровам, Пъп, обеща Джак и се почувства по-добре, но в същото време се чувстваше зле, защото нямаше представа как да започне или какво да прави. Пъхна ръце в джобовете, сведе глава, за да се предпази от студа на припадащата нощ и се стресна, когато докосна нещо твърдо и гладко в джоба си. Нещото, което тъмнокосото момче бе пъхнало в ръката му преди да паднат. Извади го от джоба и го погледна. Беше блестящо и той прокара палец върху него. Джобен нож. Сърцето на Джак подскочи. Живей! Бе изкрещял на другото момче и може би може би това е бил начинът на онова момче да му каже същото. Глава 9. Хижата беше малка, сумрачна и до някъде запусната, с мръсно дървено дюшеме и няколко износени, разностилни мебели. Определено не беше грубоватата, но удобна горска хижа, която Марк си бе представил, когато бе узнал, че Изак Дрискол се е пенсионирал по-рано и наскоро след това се е преместил да живее тук. Марк завъртя ключа за лампата над главите им. После застана на прага и огледа стаята, преди да пристъпи вътре. Харпър го последва. Тя се загърна по-плътно в якето и се отмести вдясно от вратата, като пъхне ръце в джобовете. Има ли някакъв проблем, че съм тук? Попита. А дъхът и излезе на малки облачета, пара в студената стая. Бих могла да почакам в пикапа. Всичко е наред. Криминалистите вече са си свършили работата. Аз може да имам един или два въпроса. Агент Галахари се усмихна като цяло обстановката не е това, с което съм свикнал. Ти можеш да забележиш нещо, което аз ще пропусна. Ако някой предмет или нещо друго изглежда странно или не на място, не се колебай да го кажеш. Той се приближи до масата редом с кухненския кът, състоящ се само от плод, мивка, котлон с две плочи и малък хладилник. Също както на първото место престъпление, и тук навсякъде се виждаше прах за снимане на отпечатъци. Чух, че сте от Калифорния, Роден съм и съм отраснал там, отвърна Марк. И какво ви доведе в Монтана? Просто търся промяна. Сестра ми живее в Бют, и когато видях, че има свободно място в щатския департамент по правосъдието, подадох молба. Той погледна към нея и видя, че младата жена го наблюдава със скептично изражение, което му подсказа, че тя се досеща, че той премълчава нещо. Едва не се усмихна на очевидното и недоверие, когато спътницата му се извърна. Марки я познаваше едва от час, но вече знаеше, че тя задаваше много въпроси и поставяше под съмнение доста неща, но не беше сигурен дали това бе интуиция или просто богато въображение. Би могъл да се възползва от това, смяташе, че подобна любознателност би могла да бъде положително качество за него и работата, която вършеше. Надяваше се, че тя ще прецени къде да я използва, вместо да я остави да се развихри на воля. Тя беше млада. Много млада. Имаше време. Ала и дъщеря му беше млада, но се оказа, че нямаше достатъчно време. Всъщност беше съвсем недостатъчно. Марк отпъди мислите взе най-горната тетрадка от малкия куп тетрадки в различни цветове и я прелисти. Изглежда, беше някакъв учебен дневник, в който бяха записани наблюдения за опосуми, обърна страницата, елен, вълци. Различните части бяха разделени на глави с заглавия, сякаш Дрискол бе нахвърлил план за книга. Марк прелисти на бързо останалата част от тетрадката, после провери и другите. Защо изак Дрискол бе проявявал интерес конкретно към тези три вида животни, а не към някои други, отново огледа хижата. Това ли е била причината този човек да живее тук, за да пише книга за природата? Харпър, ти си нещо като специалист за живота сред дивата природа. Подхвана той. Тя отвори уста, за да възрази, но той продължи, без да й даде тази възможност. Ако наблюдаваш животни и да кажем, пишеш книга за тяхното поведение, задължително ли ще искаш да живееш сред тях? Харпър смръщи вежди. Ами, да, може би. Но не мога да се сетя за нито едно животно, което вече да не е било предостатъчно наблюдавано в неговата естествена среда, особено наоколо, написани са стотици книги и прочее. Няма да бъде нищо ново. Точно това си мислех и аз, промърмори агентът, пъхайки тетрадките в хартиен плик за веществени доказателства, който извади сгънат от джоба си. Криминалистите не ги бяха сметнали за важни, но нещо подсказваше на Марк, че по-късно ще трябва да ги прегледа по-внимателно. Освен ако, продължи тя, пристъпвайки в стаята, животното или животните не са били наблюдавани при много специфични условия, които по някакъв начин се различават от нормалните. Прехапа долната си устна и за миг се замисли. Като например, ако записаните данни се отнасят за това, как ще реагира някое животно на нещо непознато за него. Като това, което правят в лабораториите. Да, само че Изак Дрискол е бил изследовател с докторска степен в лаборатория на Рейформ. Пенсионирал се е по-рано, преди 16 години, и се е преместил да живее тук. Напуснал е лабораторията заради тази дива пустош при все, че не беше работил в лаборатория, където са се изучавали животни, доколкото Марк бе установил. Харпър поклати глава. Не знам какво означава това. Освен ако той не е наблюдавал животните от личен интерес. Би могло. Истинският въпрос беше защо, като е живял тук, сам в пустоща, наблюдавайки опосуми, е бил убит. И то по толкова жесток начин, трябваше да огледа мястото, където Дрискол е бил убит. Ей, сега се връщам, каза той на Харпър, която му кимна, и се запъти към стаята, където е било извършено убийството. Криминалистите бяха взели проби от кръвта на Ейзак Дриско, за да я изследват, но по-голямата част от нея все още беше по стената и пода, голяма засъхваща локва. Агентът се запита дали жертвата има близки роднини, все още чакаше тази информация и ако имаше, дали те щяха да поискат тази неприветлива и мръсна хижа насред нищото, където техният роднина е бил убит. Дали щяха да пожелаят този мод? в такъв случай какво щеше да стане с Лукас, без фамилно име, въздъхна, докато се взираше в голямото тъмно петно. Какво по дяволите се бе случило тук? Смъртта не е била мигновена, както и при предишното убийство. Стрелата е била изстреляна с достатъчно сила, за да прикове жертвата към стената, оставяйки я безпомощна. Кръвта му бе изтекла от тялото. Също като убитата Джейн Доу в града, макар че този изстрел бе поразил Айзак Дриско в гърдите, и той бе останал достатъчно дълго в съзнание, за да се добере до телефона и да набере 911. Може би е бил в джоба му, лесно достъпен дори и в предсмъртна агония. Име, с което се нарича неидентифицирана жертва на престъпление. Бележка на преводача, и в двата случая бе проявена злост, дори омраза. Нито едното от двете престъпления не бе случайно, макар че стрелите при двата случая малко се различаваха. Дали това означаваше, че убийците са двама или един и същ убиец е използвал различни стрели, това Марк не знаеше. Престъпленията бяха твърде подобни, за да не са свързани. Но как? Защо? Това беше най-важното, което трябваше да разбере. Ако откриеше причината, Щеше да открие извършителя. Който и да беше пронизал жертвите, той или тя със сигурност е знаел как да борави с лък и стрела. Трябваше да се консултира поне с двама експерти по този вид оръжие, но доколкото можеше да предположи, и двата изстрела бяха смъртоносни, произведени умело и бързо. С много сила. Колко силен трябва да е някой, за да прониже човешко тяло? Трябваше да проучи това знаеше само, че нито една от жертвите не е била убита от новак. Марк хвърли един последен поглед на оскъдно мебелираната стая. Легло, сега без спално бельо и скрин. Над скрина висеше единственото произведение на изкуството, което Марк бе видял в къщата. Той се приближи и внимателно го разгледа. Репродукцията изобразяваше древна битка. Мъже с щитове и стрели стояха срещу друга група, въоръжена със същите оръжия, от двете страни на дълбок проход. Не беше запален по историята и не разпозна униформите. Ако можеше да се нарекат така, мнозина от войните бяха голи до кръста, облечени в къси поли. Дали беше някаква римска битка? Марк засне картината с мобилния си телефон, за да я разгледа по-късно. Отвори горното чекмедже на скрина и установи, че беше пълно с брид, подредени в две редици. В останалите чекмеджета имаше дрехи, небрежно сгънати. Марк затвори чекмеджетата, излезе от стаята и се върна при Харпър. Останалата част от информацията, която му бе нужна, щеше да получи от криминологичната лаборатория. Силно се надяваше да са открили нещо, с което да се захване. Някаква следа. Знаеше, че му бяха възложили този случай, защото никой друг не желаеше да скита посред зима и смразовитата пустош. Той също не изгаряше от желание, но щеше да положи всичките си сили и умения, за да разреши този случай, за да се установи на тази работа и да свикне с този нов живот, който двамата с Лори се опитваха да приемат, през повечето време отделно. Харпър стоеше до вратата, както в началото, пъхнала ръце в джобовете, сякаш искаше да си тръгне час по-скоро. Не я винеше. Имаше нещо потискащо в това място. И не само защото тук е било извършено убийство, макар че това навсякъде би засилило мрачната атмосфера. Не, цялото място изглеждаше тягостно и неприветливо. Марк изпитваше неистовото желание да отвори вратата и да побегне навън, което бе достатъчно показателно, тъй като отвън беше истинска ледена зима. Да тръгваме ли? Попита тя. Да. Искам да те попитам за нещо, което е било намерено тук, но мога да го направя и в колата. От криминологичната лаборатория трябва да ми изпратят имейл с резултатите, след като приключат си следванията, тя изглеждаше нетърпелива да се махне от мрачната хижа, направи две бързи крачки към вратата и я отвори по-рязко, отколкото беше необходимо. Вратата се блъсна в стената на верандата и Харпер смутено се озърна назад, но не забави ход, докато се спускаше по двете паянтови стъпала. Марк затвори вратата зад тях и пое дълбоко дъх. Студеният въздух изпълни дробовете му и той се почувства по-добре, пречистен. Жив. Докато вървяха бавно към нейния пикап, Харпер погледна към трите планински върха на юг. Сетне и извърна поглед към него. Агент Галахър, какво мислите за Лукас? Да живее сам тук, в имота на Дрискол, и да размени разни неща с него. Не е ли странно? Марк кимна. Възнамеряваше да разговаря с Лукас, ако се появеше някакво доказателство, което го уличава. Но дори и да не се появеше, той бе решил да му върне лъка и стрелите и да се опита да научи нещо повече за него. Смятам да проуча живота му, аз също съм доста озадачен. Лукас не беше много разговорлив в участъка, но Марк не беше сигурен дали криеше нещо или просто не знаеше отговорите на повечето от въпросите, които му бяха задали двамата с Дуейн. По дяволите Лукас дори не беше сигурен колко годишен е, нито на каква възраст е бил, когато е дошъл да живее в имота на Дрискол. 15 зими така беше казал, с толкова пусто изражение в очите, че Марк бе изтръпнал. Беше минало дяволски много време, откакто нечии думи го бяха накарали да изтръпне така. Ако трябваше да гадае, би казал, че Лукас е приблизително на възрастта на Харпер. Млад, навярно в началото на 20-те и много затворен, макар и очевидно корав и много издръжлив. Марк се втренчи в замръзналия пейзаж, високите планини закриваха последните лъчи на залязващото слънце. Трябва да си много корав и издръжлив, за да живееш тук. И може би корав не е напълно достатъчно. Запита се как Лукас се вписваше в цялата тази история. И дали изобщо се вписваше. Според думите му отношенията му с Дрискул са били изключително ограничени и той го е виждал само 5-6 пъти годишно, дори и по-малко. Трудно бе да се разгадае този мълчалив мъж, който сякаш постоянно бе на штрек, но Марк бе сигурен, че той криеше нещо. Харпър изглеждаше притеснена, когато пъхна ключа в стартера на пикапа и пусна отоплението на максимум. Снежната буря беше стихнала, но температурата все още беше доста под нулата, съдейки по термометъра, висящ на стената до вратата на хижата на Дрискол. Защо, за Бога, някой би искал да живее тук? Този студ беше непоносим, хапещ и болезнен. Марк извади телефона си и изпита облегчение, когато установи, че има сигнал. Отвори електронната си поща и се зарадва, като видя, че се е получил имейлът, който очакваше. Кликна върху прикачения файл и сканираната карта, която бе намерена върху масичката до леглото, изпълни малкия екран. Подаде телефона на Харпър и тя остана втренчена около минута в изображението, преди въпросително да погледне Марк. Това карта ли е? Така изглежда само че не знам на какво. И какво, посочи с показалец двете червени квадратчета, отбелязани с кръстчета, и малкото черно празно квадратче, означават тези, ако изобщо означават нещо. Харпър обърна телефона, така че екранът застана хоризонтално, оголеми снимката и увеличи квадратчетата с кръстчетата, после отново ги намали. Изучава ги няколко минути с замислено сбърчени вежди. Тази лъкатушна линия може би означава вода, в тази посока има река. Посочи към хижата на Дрискол. Или може би е пътека? Свираме не. Но в тази дива местност има стотици пътеки. Тук наистина няма нищо отличително, което бих могла да разпозная. Разбирам. Ами, когато снегът се стопи, Харпър се замисли. Ако използваме неговата къща като отправна точка, бихме могли да обиколим района и да потърсим нещо, което да ни даде някаква насока за това, което той е отбелязал. Тя кимна с глава към телефона. Картата изглежда доста стара с всичките тези гънки и това избледняло мастило. Може би е отбелязал къде има вода или нещо, което е сметнал, че му е необходимо, когато се е заселил тук. Може дори да е маркирал местата, където е наблюдавал животните, за които споменахте. Харпър отново се взря в телефона. Покорен, прочете единствената дума, отпечатана в долния край на листа. Какво означава това? за сега не ми е ясно. Младата жена изучава изображението още малко, след което му върна телефона. Марк го пъхна в джоба си, а Харпър даде назад по завоя, за да продължат по покрития с сняг черен път, по който бяха дошли до хижата. Тя беше права, разбира се. Картата най-вероятно бе свързана с местата, откъдето бе наблюдавал животните в този пущинак. Но интуицията му подсказваше, че трябва да открие тези кръстчета, и да разбере защо Айзак дриско ги е смятал за толкова важни. Съдейки по това колко бе стара хартията, явно я е държал много години до леглото си. Но защо? Глава 10. Снегът хрущеше тихо под лапите на Пъп, когато изтича до Джак и пусна пръчка в краката му. Джак коленичи, взе пръчката и плъзна ръка по гъстата козина на Пъп, стоплена от зимното слънце. Добро момче, похвали го той. Но днес няма време за игри вдигна поглед към сивото небе, присвивайки за мико очи срещу светлината, сет не го извърна към пъп. Трябва да се подготвим за зимата, при мисълта, какво щеше да настъпи скоро, гърдите му се стегнаха. Студ, глад, мъки. Джак не бе очаквал снегът да завали толкова скоро. След като хеликоптерите изчезнаха, се беше старал да следи месеците, които отминаваха, опитвайки се да запомни как се редуваха и колко дни имаше във всеки един, но не беше сигурен, че сметките му са правилни. Или беше сгрешил, или тази година снегът беше подранил. Той бе отишъл до мястото, над което бяха кръжали хеликоптерите, но му бе отнело почти 8 дни, за да стигне до там в снега и леда. Обаче след като реши, че това е точното място, въпреки че беше трудно да се каже, от тях нямаше и следа. Сякаш си ги бе измислил. Беше открил един заслон, и двамата с пъп бяха останали известно време в долината, но там беше скалисто и студено и бяха почти на открито, а и нямаше достатъчно храна. Накрая се върна обратно до мястото, откъдето бе тръгнал, където имаше дървета и пещери, а зайците излизаха от дубките си, за да поскачат в снега. Радваше се, че го бе направил, защото хеликоптерите повече не се върнаха. Страхът се надигаше в него, отново го завладяваше споменът за изминалите две ужасни зими и как толкова много пъти бе мислил, че ще умре. Но той и Пъп се бяха топлили взаимно и бяха успели да оцелеят. А джобният нож бе осигурил храна и за двамата. Предимно зайци и полски мишки, понякога катерици, месото още бе топло и кърваво. Беше станало по-лесно, превръщайки се във втора природа след първото убито животно което бе накарало Джак да повръща в снега, а горещите сълзи се стичаха по бузите му, докато се давеше. После бе открил, че когато измия месото в реката, кръвта привлича рибите и той можеше да ги улавя с голи ръце. Джак смяташе, че рибата е много по-вкусна от полските мишки. Пъп харесваше еднакво и двете. През повечето време пъп ловуваше и за двамата, сега когато вече беше голям и силен и подушваше животни, които Джак не можеше понякога се връщаше с сърна, а веднъж довлече едно голямо животно, на което Джак не знаеше името с разклонени рога, два пъти по-широки, отколкото разпънатите ръце на Джак. Месото се запази известно време, но после по него запълзяха черви и боболечки, така че момчето реши да им го остави да го довършат. Тогава се зачуди и дали другите три момчета, които бяха паднали от скалата заедно с него, също са били изядени от червиите и боболечките, но се застави да мисли за нещо друго. Джак наблюдаваше кои горски плодове най-много харесват птиците и береше от тях и за себе си. Ядеше от същите гъби, с които се хранеха зайците и катериците. Предположи, че щом животните ги ядяха, щяха да бъдат безопасни и за него. Когато водата беше студена, той събираше в шепи рибния хайвер от реката, вкусът му беше плътен и солен. Искаше да се опита да намери пътя обратно към дома от този почтинак, Ала всеки ден бе заед с намирането на храна, с която да запълни празния си стомах, както и на закрито място, където да се подслонят двамата с пъп от вятъра. А и се безпокоеше, че ако се отдалечи прекалено много, неговата бака никога няма да го намери. Но през последните няколко дни с пъп бяха стигнали по-далеча, отколкото до сега, прекосявайки няколко малки възвишения. Преминаха през реката, която едва не отнесе пъп, преди Джак да успее да го сграбчи за кожата на врата и да изтегли и двамата на брега. Пред тях се издигаше още една висока скала и Джак искаше да се покатери на върха, за да види дали може да зърне нещо друго, освен дървета, долини, планински хребети и буйни пенливи реки. Може би щеше да види други хора, град и да знае в коя посока да поеме. Няколко едри снежинки кацнаха върху лицето му и той се изправи, оглеждайки прекалено късите си панталони. Дрехите вече едва му ставаха, пръстите на краката му бяха свити неудобно в прокъсаните бутуши. Питаше се какво ще прави, ако не открие спасителния изход от тук или ако неговата бака все още не го е намерила, когато всичките му дрехи омалеят. Мислите за бака все още го натъжаваха, но когато се опита да си припомни как точно изглеждаше тя, лицето й бе неясно. И вече не чуваше гласа и в главата си, както в началото, когато можеше да се закълне че тя му се кара, задето си мисли да се предаде, или когато трябваше да направи нещо, което не желаеше, като например да одере кожата на някой заек или да яде суровото топло месо. Въпреки всичко го направи, би му казала тя. Ти си силно момче. Джак не можеше да си спомни кога за последен път бе плакал. Плачът с нищо не му помагаше, не облегчаваше борбата му за оцеляване. Сълзите се вледеняваха върху лицето му, Ставаше му по-студено, отколкото преди, правеха го сънлив и безполезен. Пъп спря до него, наведе глава и тихо изръмжа, както когато наблизо имаше друго животно. Там няма нищо, Пъп, рече Джак, но по гръбнака му полазиха тръпки и той се замисли дали да не се върнат обратно по пътя, откъдето бяха дошли. Познаваше земята зад тях, знаеше всеки плодов храст и всяка каменна пещера, всеки речен вир и всяка обширна поляна. Но това, това беше странно място, ново и различно, и дори пъп изглежда, мислеше, че са сгрешили, като са дошли тук. Нещо помръдна в тревата от ляво на Джак, и той се сепна, но пъп хукна след непознатото създание, и той облегчено въздъхна. Донеси нещо вкусно за обяд, пъп, помисли си с надежда, докато стомахът му къркореше. Вече бе изял един джоб, пълен с горски плодове, които бе набрал, и тялото му подсказваше. Доста шумно, че иска още. То винаги искаше още. Пред него се виждаше рехава редица от дървета, през които се процеждаше светлина. Джак се изпълни с надеждата, че ще открие по-просторно място, където ще има достатъчно слънце да се постопли поне за няколко минути, докато чакаше пъп. Но когато излезе от хръсталака, застина на място с зяпнала уста. Къща! Къща! И от комина и се виеше дим. Джак се затича към нея и едва не се подхлъзна в бързината, по-скоро да стигне там. Той беше спасен. Искаше му се да крещи от радост, гърдите му внезапно се издуха толкова много, че едва смогваше да си поеме дъх. Човек, някой, който да му помогне, заудре по вратата. От устните му се изтръгна вик на облегчение. Спасен. Ще бъда спасен. Мислите му се блъскаха една в друга като пълноводен бързи от щастие, пенещ се върху неравните речни камъни, бълбукащ и плискащ се, докато редеше историите, които щеше да разказва как бе оцелял, как бе. Вратата се отвори, един мъж застана на прага и се взря надолу към него. Усмихна се някак си странно, но Джак беше прекалено щастлив, за да обърне внимание на това. Ти я намери, тогава е твоя. Ти я заслужи. Джак поклати глава не разбираше какво искаше да каже този мъж. Трябваше да му обясни, за да може той да се обади на неговата бака и Джак да си отиде от дома. Здравейте, господине, аз се изгубих, преглътна, отчаяно опитвайки се да говори по-бавно, да изрече правилните думи. Нещо лошо се случи с мен. Някой се опита да ме убие. Влез, каза мъжът, отстъпи навътре и задържа вратата отворена. Сигурно ти е студено, а тук е топло. Джак пристъпи прага и се озова в затоплена стая, от гърлото му се изтръгна задавен хлип на облегчение. Преглътна, опитвайки се с все сили да запази спокойствие, за да може да обясни на мъжа какво му се беше случило. Както и на останалите три момчета, които навярно вече бяха само скелети в снега. Техните семейства трябваше да знаят. Джак щеше да им каже. «Как се казваш?» – попита мъжът. «Джак, аз трябва да...» Тя те е нарекла Джак, Добре тогава. Добре тогава. И тя. Джак внезапно се смути и изплаши. Отстъпи крачка назад. Ти познаваш моята бака? Мъжът замълча. Не. Под тя имах предвид майка ти. Извинявай за грешката. Джак се намръщи и се взря по-внимателно в мъжа. Отново се изпълни със страх. Ами ако, ако беше влязал в къщата на мъжа, който се бе опитал да го убие, отстъпи още една крачка назад. Но не. Този мъж не му изглеждаше познат, беше доста по-нисък от другия. И гласът му не беше същият. «Днес ли ще умреш?» Отново го побиха тръпки. Не, Джак никога нямаше да забрави онзи глас, щеше да го помни досетния си ден. Той беше дълбок и зловещ, глас на чудовището, преследващо го в кошмарите му. «Искам да си отида у дома. Можете ли да ми помогнете?» Попита Джак с треперлив глас, сълзите, които толкова дълго бездържал, Внезапно го задавиха. Мъжът няколко секунди приглажда кестенявата си брада, прошарена с сиви косми. Има война, те убиват деца. От изненада ченето на Джако висна, той преглътна с усилие и кимна. Да, да, те се опитаха да ме убият. Не знаеше кои бяха те, но мъжът навярно говореше за същите хора. Днес ли ще умреш? Думите отекнаха в главата му, споменът беше толкова жив, сякаш току-що бяха произнесени. Мъжът кимна. Тогава имаш късмет. Трябва да си много силен, след като си оцелял от нещо такова. Аз, Джак не знаеше какво да каже. Война. Хора, които убиват деца. Умът му се опитваше да го проумее. Кои са те? Врагът. Отвъд тези гори е много опасно. Просто се опитай с все сили да оцелееш, докато тази война свърши. Мъжът мина покрай Джак, отправяйки се към вратата. Джак рязко се извъртя. Почакайте, господине, можете ли да ми помогнете? Мъжът се извърна. Тази хижа е твоя. Скрита е много добре и не се вижда от пътя. Можеш да живееш тук, но, но кой, на кого принадлежи? Тя се намира в моята земя. Той се озърна и погледна към двете празни койки до стената. Тук трябваше да бъде детски лагер, но фундацията, която го е построила, е фалирала, така че вървеше заедно с земята. Джак отчаяно се огледа. Фундация, фалирала, не разбираше какво означават тези думи. Беше щастлив да има обежище и печка с дърва, с която да топли стаята, но мъжът пред него току-що бе срутил света му за втори път в краткия му живот. Кога ще свърши войната? Трябва да се прибера от дома при моята бака. Мъжът стисна устни и поклати глава. Всички бяха евакуирани. Твоята бака вече е заминала. Ти трябва да оцелееш сам. Заминала. Не, стомахът му се сви и той преглътна. Веднъж видях хеликоптери, рече Джак, опитвайки се да не губи надежда. Мисля, че бяха дошли, за да ме спасят. Мъжът присви очи и наклони глава. Вражески хеликоптери. Те са те търсели, но не да те спасят. Ако отново видиш самолет или хеликоптер или някаква кола, не се показвай, чуваш ли? Полицията също е на страната на врага. Не вярвай на никого. Ако се нуждаеш от нещо, моята къща е натам. Той посочи към стената в дъното на хижата. Познавам един човек и имам кола. Понякога мога да ходя в града и да вземам продукти. Това е много-много опасно, но с помощта на моя приятел е възможно. Колко далече е градът? Попита Джак. Колко далече е врагът? Къде се намирам аз? Много далече. Ти си в безопасност, ако останеш в тези гори. А сега трябва да вървя. И с тези думи мъжът се обърна. Излезе от хижата и затвори вратата зад себе си. Джак остана да стърчи в средата на стаята. Мозъкът му бе помътен от объркване и шок. Краката му не можеха да помръднат. Когато най-сетне се изтръгна от мъглата, която го обгръщаше, изтича към вратата. Отвори я и се втренчи в бързо падащия сняг. Мъжът беше изчезнал. Джак чувой и видя пъп да тича към него от устата му висеше отпуснатото тяло на заек. Момчето отвори по-широко вратата, за да влезе пъп. Вълкът пусна мъртвия заек на дървения пот. А Джак затвори вратата, облегна се на нея и огледа новия си дом. Можеше да спи тук и да не се налага да търси студена пещера. Тук беше топло и сухо, но при все това сърцето му беше пусто. Спомняше си телевизора, който бака винаги държеше включен. Новини така ги наричаше тя. Все за война и смърт. Понякога те караха очите на бака да блестят от сълзи и устните и да увисват надолу. Тя казваше, че била далече, онази война, но сигурно е дошла по-близо, при неговата бака и при самия него. Твоята бака вече е заминала. Ти трябва да оцелееш сам. Оцеляване. Сам. Отново. Глава 11. Харпър рязко седна в леглото, свикна устните и чершафи, Оплетени около краката й. Сънят, отново сънят. Беше в колата с родителите си. Двамата бъбреха отпред. Тя наблюдаваше горите, покрай които преминаваха, и очите й бавно се затваряха, когато внезапно започна да пропада, пропада, стомахът и слезе в петите, а в гърлото й се надигна горчилка. Студено, толкова мъчително студено. Вода се стичаше по лицето й. Или беше кръв. Тя прокара ръка през слепналата от подта коса и за миг и се стори, че кошмарът се бе сбъднал наяве. Но не, беше само последица от лепкавия страх. Приглади с кичури и преглътна на риданието, надигащо се от гърлото й. Някак си още с нощи, когато си легна, знаеше, че ще сънува кошмара. Тези мъчителни сънища винаги я връхлетяваха, когато бе душевно изтощена или емоционално разстроена. Посещението й преди два дни в хижата на Дрискол, където той е бил убит – и с нощното дежурство в груповия дом, изглежда, бяха катализаторът за кошмара. Няколко пъти пое дълбоко дъх, опитвайки се да се успокои и погледна към часовника. 4,13 следобед. Беше успяла да спи поне 6 часа. Дървеният пот бе студен под краката, когато босите и нозе зашляпаха към банята. Изми зъбите си и изплакна лицето си със студена вода, след това го избърса с кърпата, висяща на кукичката до мивката. За няколко секунди се вгледа в отражението си в огледалото, гърдите й все още се надигаха и отпускаха прекалено бързо заради ускорение и пулс. Кестенявата й коса обрамчваше лицето й на влажни от подтавалма, а под кафявите й очи се виждаха тъмни сенки, които и без това бяха прекалено големи за лицето й и придаваха вид на уморен бухъл. Страхотно! Никакъв коректор нямаше да й помогне днес. Кафето я зовеше. Душът или кръгчетата краставица върху очите. Можеха да почакат. Когато застана домивката в кухнята и апетитното ухание на препечени филийки започна да изпълва стаята, разсейвайки мъглата в мозъка й, се загледа навън през прозореца. Припомни си всичко, случило се през последните два дни. Все още не можеше да повярва, че бяха поискали помощта и при разследването на едно убийство. Или по-точно я е бяха помолили да бъде шофьор и водач на един следовател в някакъв див район. Но той бе поискал мнението и за аспекти по случая, което не бе длъжен да прави. Беше изслушал внимателно отговорите й, бе оценил забележките й, което я бе накарало да се почувства полезна. Добре, Харпър се запита дали той бе споделил с нея всички неща, които бе открил за Лукас, ако изобщо имаше какво да се открива. Каквито би трябвало да има, нали? В съзнанието й изникна картината на Лукас в килията на ареста припомни си как погледът му се кръсто с нейния, преди да се качи в сува на помощник Шериф Брайтън. Кафемашината избипка и тя наля чаша кафе, добави малко мляко и отпи една благодатна глътка, докато мислите й отново се върнаха към странния, но интригуващ мъж и към онзи медальон около врата му. Не беше ли го виждала и преди? Спомените за родителите й бяха неясни. Беше прекалено малка, когато те умряха, само на 7 години но докато сега стоеше в кухнята си, огряна от последните следобедни лъчи на слънцето, проникващи през прозореца, и отпиваше от живото спасяващата напитка. Онова проклето колие не излизаше от ума, или поне приличаше на нещо познато. Майка й носеше подобен медальон с... Може би бяха сърца. Три сърца. Думите глождеха кътчетата в съзнанието й. Нещо, преплетено. Изпусна пресеклива въздишка, и разтри лявото си слепоочие. То беше там, но прекалено далече, за да го достигне. Плъзгаше се по ръба на спомените и дразнеше я. Амияко остави празната чаша в мивката и се върна в спалнята, служеща и за всеки дневна, извади котията от най-горния рафт, седна върху леглото и я отвори. Вещите на родителите и мебелите и другите предмети в къщата бяха прибрани в склад и в последствие продадени на търк, благодарение на безотговорен адвокат, който не бе платил найема, заед с прекалено многото си дела. Но Харпър бе запазила няколко фотоалбума и дреболии, които й бяха позволили да вземе със себе си, преди да я изпратят в първия и приемен дом. В котията имаше не само снимки, но и няколко почтенски картички. Спомени, които отдавна не бе разглеждала. Отмести картичките, тъй като не смееше да рови в тях. Да види днес почерка на родителите си, щеше да й дойде в повече. А тя нямаше да може да го понесе, не и след кошмарния сън, който така я бе разтърсил. Какво се криеше в човешкия почерк, който можеше да възкреси някого само с един единствен поглед? Благословия и проклятие. Харпер прелисти двата фотоалбума. Единият беше пълен със снимки от сватбата на родителите й, а другият с нейните като новородено и вече проходило бебе. Не откри нищо в нито един от двата, затова ги остави настрана и извади купчината отделни снимки. Започна да ги разглежда една по една, но се спираше само на тези на майка й. Не бяха много. Повечето от фотографиите, навярно, бяха запазени някъде в цифров формат, до който тя нямаше достъп. Не се загледа в усмихнатите им лица, не и днес, докато се опитваше да обоздава емоциите си, доколкото бе възможно. Трябваше да успокои реещите си мисли, да ги остави да изчезнат. Да забрави въпросите. Да забрави него. Него и емоциите, които събуждаше в нея, чувствата, за които не смееше да се замисля. Него и първобитните му дрехи и измъчените му очи, мъжа, който живееше съвсем сам в гората и се бе оглеждал из града, сякаш никога преди това не бе виждал цивилизация. Не, не беше възможно. Колкото повече мислеше за това, толкова по-налудничаво и се струваше. Онзи мъж нямаше нищо общо с нея или с нейните родители. Хващаше се за сламка. Спомените й бяха неверни, изпълнени с празноти и три преплетени сърца. Дъхът й секна и тя пусна всички снимки, освен една. Доближи я е по-близо, за да вижда по-добре медальона на шията на майка си. Три сърца, преплетени в средата. Приличаше точно на медальона, който Лукас носеше. Обработка. Да Дайнерис Скиге, 2020, вече се бе смрачило, когато Харпър се окопити, взе душ и се облече. Прескочи краставиците и коректора, умът и бе заед с много по-важни неща от сенките под преуморените й очи. Облече зимните си дрехи, включително водонепропускаемите бутуши за сняг. Може би щеше да се наложи да повърви известно време в снега и искаше да е подготвена. Големи снежинки се сипеха неспирно от небето, когато отби по пътя, водещ към празната хижа на Айзак Дрискол. Празната и сцапана с кръв хижа на Айзак Дрискол, напомни си Харпър. Пронизаха я студени тръпки и за пръв път, откакто бе зърнала колието на снимката на мъртвата си майка, се усъмни в решението си да дойде тук и да се изправи срещу Лукас. Погледна към ловджийската пушка на седалката зад нея, оръжието, което носеше, когато развеждаше ловци по дивите горски места, и което бе сложила в пикапа преди да потегли. Вместо да й вдъхне сигурност, той я е изпълни с безпокойство. Това е лудост. Временна лудост. Знаеше как да ловува и беше добър стрелец, но никога не бе обичала да стреля. Това винаги я бе изпълвало с някаква. Тага, сърцето й се свиваше от болка, когато видеше мъртвото животно, което бе убила, да се взира в нея с големи, невиждащи очи. Никога не го бе споделяла с никого. Нямаше да бъде добра препоръка в очите на хората, търсещи опитен водач, който да ги предвожда по време на експедициите им в пустоща. но можеше да го признае пред себе си. Земята на юг от хижата на Дрискол беше почти равна, и тя завис пикапа към трите планински върха. Високо проходимата кола се движеше с лекота по покритата с сняг земя. Минаваше покрай дървета, а гумите подскачаха върху камъните и малките възвишения. На какво разстояние бе казал той, че живее от Дрискол, нещо като 10 000 стъпки? Извади телефона от джоба си, но нямаше обхват. По дяволите. Агент Галахър бе успял да прочете имейла си, а Дуейн бе споменал, че Дрискол е успял да се обади на 911. Вероятно мобилните услуги бяха ненадежни, както често се случваше в този пущинак. Беше почти сигурна, че имаше стар задънен дърварски път някъде в посоката, към която пътуваше. Може би щеше да има сигнал на разчистеното от дърветата място, но в момента Google не можеше да й помогне. Доколкото си спомняше, на един средностатистически човек му бяха нужни 15 минути, за да извърви километър и половина. Колко стъпки би извървял той за 15 минути? Около 2000. Може би, ако беше така, това означаваше, че Лукас живееше приблизително на 8 километра от Дрискол. Ако сметките й бяха верни, което не беше много сигурно. Освен това, се бе насочила от хижата на Дрискол към планинските върхове, които Лукас бе споменал на Дуейн, но не можеше да знае дали неговата къща се намираше по права линия или по някое време трябваше да се завие в друга посока. Можеше да подкара пикапа си право в езерото. Би трябвало да се върна обратно. Цялата работа беше напълно глупава и неразумна. Просто, просто бе преживяла твърде много самотни години в търсене на родителите си. Постоянно се питаше, ден след ден, от зори до здрач, и никога не бе успяла да си спомни нещо. А сега и този медальон трябваше да го изясни. Още сега не мога да чакам нито секунда повече. Дъхът заседна в гърлото й, когато зърна тънка строя дим да се вие в притъмняващото вечерно небе и сърцето й подскочи в гърдите натисна педала за гъста и пикапа тряско се люшна напред, разпръсквайки сняг под колелата. Това е неговата хижа, помисли си тя и нервите й се опънаха като струна. Това трябваше да е. Нетърпението надделя над предпазливостта и тя отново натисна педала за гъста, подкарвайки през малка горичка, зад която изникна дървена постройка, не много голяма, но по-голяма от тази на Дриско. Хеме, ако Дриско е имал две къщи в своя имот, защо е избрал да живее в по-малката? Харпър спря пред хижата, грабна пушката и изкочи навън. Преди да успее да се разобеди, изкачи на един дъх трите стъпала към входната врата на дома на Лукас. Потропа два пъти, дишайки тежко, въпреки че не се бе уморила от ходене пеша. Вратата се отвори и той се появи на прага, поедър и повнушителен, отколкото го помнеше, облечен в дънки и тениска с дълъг ръкав. Тя отстъпи назад, както и той. Срещна погледа му, върху лицето му бе изписано пълно смайване. Младата жена се прокашля и подпря приклада на пушката върху пода на тясната веранда. Очите му проследиха движението, след което отново се приковаха в лицето й. Откъде имаш този медальон? Изтърси тя. Той се втренчи продължително в нея, после наклони глава и смръщи тъмните си вежди. Кажи ми, Лукас погледна зад нея към мястото, където бе паркиран пикапът и сякаш се опитваше да разбере какво става. Извърна глава към малката горичка и промърмори нещо под нос, преди да пристъпи напред, право към нея. Харпър затаи дъх от гърлото и изкочи с подавен вик на изненада, когато той я улови за лактите, отмести я с лекота на страни и мина покрай нея. Тя се извъртя и проследи с поглед как той слезе забързано по стъпалата и закрачи към дърветата. Какво? Наблюдава го около минута, застинала от изненада. Той клекна и започна да изрива снега с ръка, изричайки някакви думи, които тя не можа да чуе, защото беше прекалено далече. Слезе бавно по стъпалата и тръгна към него, неуверена и напълно озадачена. Снегът хрущеше под краката й. Той я е погледна през рамо, после се извърна и продължи да разчиства снега. Харпър се наклони напред и сепнато ахна, когато видя четири чифта очи вперени в нея, проблясващи на слабата светлина, но все пак достатъчно силна, за да ги различи. Лисичета. Взря се в следите, оставени от гумите на пикапа, водещи към лисичата бърлога, и за миг здраво стисна очи. Беше преминала с пикапа точно върху леговището на лисичетата. Не знаех, че са там. Лукас се изправи и се обърна към нея не можа да разгадае изражението на лицето му и за един неловък момент двамата останаха така, вперили погледи един в друг. Тя поклати глава. Господи, толкова съм глупава. Работата ми е да развеждам хора в тази пустош и би трябвало да знам по-добре. Той отново се взря в нея, леко присвил очи, но не и възрази. Краката ти са боси, рече накрая тя. Глупаво. Сигурно са замръзнали и додаде. Прозвуча още по-глупаво. В този момент това би трябвало да е второто ми име, помисли си и вътрешно се сгърчи. Стисна устни, засрамена и смотена. Той просто се взира в нея известно време, сетне се обърна и се запъти към къщата. Младата жена погледна към лисичата бърлога. Сега, след като снегът беше почистен, видя, че вътре има само четири малки лисичета, без майката. Сигурно беше излязла на лов. Те все още бяха покрити с снега, който ги бе засипал заради безразсъдното и шофиране, и сигурно им беше студено. Потръпна от вина, примесена с загриженост за безпомощните животинчета. Лукас също беше загрижен за тях. Той се бе втурнал навън, за да се увери, че няма да се задушат до смърт. Дали ще бъдат добре, подвикна тя. Знаеше, че е по-добре да не ги докосва, тъй като майка им можеше да подуши хищник и да изостави бърлогата. Въпреки това, да ги остави така, премръзнали, мокри и самички. Той забави крачка и бавно се извърна към нея. Може да бъдат добре, а може и не. По-добре да остави майка им да се погрижи за тях, ако още е жива. Ако... Харпър знаеше, че той беше прав, но при все това се поколеба, докато го наблюдаваше как се изкачва по предните стъпала на хижата. Щеше да влезе вътре. Почакай, извика тя. От ней само няколко секунди да изтича обратно към къщата, да изкачи няколкото стъпала до верандата, където той бе спрял и я гледаше със същото неодобрително изражение и стиснати устни. Сега изглеждаше много, много по-нормален, без всичките онези животински кожи. Беше просто едър, мускулест мъж с няколко видими белега, дълга коса и къса брада. Не приличаше на пещерен човек. Не, по-скоро на планинар. Или някой, който живее няколко месеца сред пущинаците. Изключително добре изглеждащ планинар, който излъчваше тестостерон и опасност. А ако беше толкова нервна, защо бе забелязала първото, защото не може да бъде подминато. Това е всичко, каза си младата жена. Хубавата му външност я бе сепнала със своето въздействие. Ала това не означаваше, че трябва да бъде по-малко предпазлива с него. Може би той приличаше на някоя от онези диви котки, които няколко пъти бе зървала. Лъскави и красиви на външен вид но непредсказуеми и опасни. Дори жестоки, макар че той не изглеждаше жесток. Просто предпазлив и любопитен, интелигентен и неуверен. Харпър пое дълбоко дъх, цевта на пушката и страка, когато я остави върху дървената веранда. Той сведе очи към нея. Този път равнодушно. Сет не ги вдигна към нея. Извинявай, беше безцеремонно и невъзпитано от моя страна. Аз Помислих, че разпознах медалиона на шията ти. Изглежда ми познат и аз, аз се питах дали мога да го видя само за миг. Ще ти го върна. Просто може ли да го погледна? Хеме, Лукас? О, в случай, че си забравил името ми, аз съм Харпър. Тя изричаше думите с запъване и се задъха, някаква буца се надигна в гърдите и поради причини, които не беше сигурна, че може да обясни. Едва можеше да повярва, че е тук и стои в снега с този мъж. Не можеше да повярва, че бе действала толкова прибързано и безразсъдно. Глупаво, може би, но не можеше да се накара да съжалява за това, нито желаеше да обмисли по-внимателно действията си. Моля те, прошепна тя. Светлите му очи сякаш омекнаха за секунда, макар че той все още я гледаше така, сякаш беше някаква аномалия, непонятна за него. Погледите им се сключиха, докато той измъкваше кожения шнур под яката на тениската. Погледът ти се стрелна към големите му, нашарени с белези ръце, когато лука дръпна шнура и медальонът се появи. Дъхът ти секна и тя пристъпи напред, треперещите и пръсти се протегнаха към малкото кръгло късче сребро. Поколебаха се насред пътя. Страхът в гърдите й внезапно нарасна. Ами ако, ами ако, все едно бе застанала на ръба на пропаст. Следващите няколко секунди можеха да променят всичко издиша пресекливо, протегна ръка, изграбчи медальона, ръката и докосна неговата, когато направи още една стъпка към Лукас. Бяха съвсем близо един до друг. Харпър вдигна брадичка и го погледна, а той се втренчи надолу към нея. Диханията им се смесиха, Въжността на момента ги обгърна като тежка пелена. Тя видя как ноздрите му се издуват и разбра, че той дълбоко вдишва. Нима вдишваше нейния аромат. Главата му се сведе за секунда, толкова за кратко, че не би го забелязала, ако не беше толкова близо. А после той отново пое дълбоко дъх. Да, той вдъхваше мириса и нещо мярнало се за миг върху лицето му и подсказа, че това му доставя удоволствие. Стомахът ти се сви по непознат до този миг начин, и младата жена бе залята от такава вълна от страх, емоции и объркване, че помисли, че ще припадне. Не познаваше тази страна от себе си. Винаги бе запазвала самообладание. Винаги. И въпреки това, всичко което искаше в този момент, беше да падне на гърдите му и да го помоли да я прегърне, докато се съвземе достатъчно, за да погледне медальона. Дива котка Харпер, напомни си и леко отстъпи назад. Времето забави своя ход и с огромно усилие на волята тя откъсна поглед от неговия и го сведе към медальона с гравираните три преплетени сърца. Винаги заедно, никога разделени, изхлипа тихо, когато протегна другата си ръка и натисна с нокътя на палеца малкия диск. Ръцете й трепереха толкова силно, че той едва не се изплъзна от пръстите й, но успя да го задържи. Той се отвори, разкривайки миниатюрна снимка на трима души, преплели ръцете си, със сияещи от радост усмихнати лица. Тя си спомняше онази радост, почувства как я обля като топъл летен слънчев лъч. Снимката беше на баща й. На майка й. И на самата нея.